Добър вечер! Чуваме ли се? Добър вечер на всички! Аз съм Светлин Наков и днес ще си говорим за Java Development. Моля ви, напишете дали се чува всичко, дали звука е както трябва, дали нещата са както трябва, защото аз в момента се опитвам от моя телефон да плейвам и нищо не се получава, т.е. аз не знам дали ви чувам. Сега трябва да се убия отново в Facebook приложението, защото Фейсбук е некадърно нещо и много трудно успявам да разбера. В момента нямам никаква обратна връзка, но не искам да се пускам от така. Няма момент, всичко е окей, идеално. Аз ще се опитам да си пусна на телефона да виждам какво се случва, обаче той неприятно постоянно крашва, за което се извинявам. Добре, ще пробвам така да го гледам от телефона. И така. Как се става Java програмист? Добър вечер, със Светлин Наков. Ще говорим за Java програмиране, за Java технологии, как да ги изучаваме, какво обхваща това, какво включва, какво не включва и много други неща, които могат да са ви интересни по тази тема. Моя телефон упорито крашва, така че явно не става просто. И така, накратко как се става Java Developer? Ами първо трябва да се научите да програмирате. Научаването на Java програмирането започва с научаване на програмирането по принцип. Няма начин да го направите по друг начин. Трябва да се научите да кодите, трябва да се научите на масиви, на цикли, на работа с структури от данни, въобще на базовите неща, на обектно ориентирано програмиране и много други подобни неща. След това трябва да развиете своето алгоритмично мислене, т.е. да се научите да решавате задачи, да се научите да решавате проблеми, да се научите въобще на правене на логическо мислене и такива неща. Ние го наричаме алгоритмично мислене. Това е способността, като имаш задача, да търсиш решение по някакъв нормален за програмистите начин, инженерен начин. Следващата част, която винаги по един или друг начин програмистите овладяват, това са основите на компютърните науки и софтуерно инженерство, малко общо е казано. Всъщност, всеки един програмист трябва да има понятие от компютърни науки, да има понятие, да кажем, от неща като, дори ако почнем от началните математически основи на програмирането, като продължим през обектно ориентирано програмиране и неговите концепции, като продължим от софтуерно инженерство, как се прави софтуер, методологии за разработка, тук са концепциите за бази данни и различните модели и работа с тях, за транзакционно управление, за паралелно програмиране, неща като веб стандарти, веб технологии, как си говорят компютрите помежду си, т.е. разни мрежи, протоколи и много, много, много други неща. Така че всичко това по един или друг начин е необходимо да го овладеете, но това обикновено не става веднага. Това обикновено става лека по лека във времето, по-малко, по-малко и така. Колкото повече опит трупате, толкова по-добри програмисти ставате постепенно. И разбира се, за да станете Java програмист, трябва да знаете Java и Java технологиите. Много хора си мислят, че трябва да научат езика Java. Не, това нещо се прави за една седмица. Езика Java изобщо по никакъв начин не е сложен. Сложни са всички останали неща, които съпътстват това. Това са от една страна трите неща, които вече изброих. Натрупването на умения по програмиране, развиването на алгоритмично мислене и овладяване на основите на компютърните науки. Това от една страна. И от друга страна, освояване на основните Java технологии, защото да овладееш Java технологиите е нещо огромно, за което обикновено трябва 2, 3, 4, 5, 6 години сериозно, яко четене, яко практикуване и яка работа, за да може по някакъв начин да влезете в час. Значи, това са Java концепцията за application сервери, за концепцията за работа с web контейнери, с там Tomcat, работа с сервлети в GSP-та, работа с Spring MVC, концепцията за дизайн патърните в Java, концепцията за различни фреймворци, за dependency injection, за Spring MVC, web технологии и какво ли още не. Това са наистина много, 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 как кажа, различни и важни неща, които могат да се които могат и трябва да се научат, за да може да станете поне един
Junior Java Developer. Аз ще се опитам да си пусна за 168 път видеото през телефона. Неуспешно, защото той упорито крашва. И всеки път, когато го пусна, просто си крашва. Така явно няма да мога да се гледам и ако нещо спре или закъса, аз няма да разбера. Съжалявам за това, просто Facebook cannot play video, unknown error. За 168 път това се случва много, много неприятно. Нямам решение за този въпрос. Освен да си намеря от някъде втори лаптоп. Но ще е неприятно. Ако направя ето тая простотия да си пусна тук Фейсбука и да понаглеждам от време на време какво се случва и дали плейва, не мога да ви кажа до какво ще доведе това. Може да получим някакъв инсепшън. Нали, поне съм спрял звука и тук ще го спра. Май изглежда нещо работи. Добре, оттам ще поглеждам. Съжалявам за всичко. И така, сега ще прегледаме тези всичките неща наново. Междувременно ви задавайте въпроси, ние ги записваме, следим ги. И съвсем скоро аз ще започна и да ви отговарям на тях. Тук колежката Пламена си записва въпросите. И ето тук имаме, продължаваме. Те продължават да се трупат и аз ще се постарая да отговоря на всички тях в рамките на 4 часа. Ако не се съберем в 4 часа, не съжалявам. Добре, само че за какво ставаше дума? Искам да го прокарам през целият този процес, да ви покажа долу-горе какво е Java и да поговорим по-сериозно за това как да станем Java програмисти, какви са перспективите и защо. Аз, както обикновено, съм се подготвил добре и съм написал, ако отворите на Ков.com, съм написал една статия как се става Java Developer, която не е напълно довършена, но основните неща съм ги сложил. И в нея разказвам доста неща. Първо, че професията Java Developer и ставането на Java програмист общо взето е свързано с това да овладеем в една добра дълбочина Java Enterprise технологиите, Java програмирането, Java подходите, както и самото програмиране. Ще ви разкажа за десктоп Java или Java за настолни, която рядко се ползва, Java за Android, няколко думи, Java Enterprise или това е всъщност нещо, което обикновено се подразбира, когато става въпрос за Java. И Java Embedded, което е вече за разни вградени устройства, като да кажем рутери, телефони, някакви джаджи и така нататък. Примерно, виждал съм печки с Java, виждал съм хладилници с Java и какво ли не. И така, какво работят Java програмистите? Еми, както всички други програмисти, те пишат код. Само, че това не е цялата работа, която правят. Те пишат код, те се занимават с проектиране, разработване, внедряване, поддръжка на компютърен софтуер, т.е. правят софтуер, те го внедряват, те го дават на клиента, ползват, клиента го ползва, поддържат го, т.е. като клиента намери проблеми, те ги поправят, освен това добавят непрестанно нови фичъри, нови неща допълнително към тях. И всъщност така в продължение на времето кода и софтуера нараства и нараства и нараства и проектът става все по-голям и все повече работа върши и така нататък. По време на всичко това всеки ден те пишат програмен код, т.е. пишат там разни променливи цикли, масиви, заделят, обработват, пишат методи, пишат класове, подбират алгоритми, подбират структури от данни, пишат разни библиотеки, имплементват разни интерфейси, проектират някакви дейта модели, след това проектират някакви юзер интерфейси с HTML, да кажем с JavaScript, с някакви други неща, с някакви CSS-и, имплементират бизнес процесите, които идват от клиента, защото клиента идва и казва, аз искам тук да мога да се регистрира нова фактура. Даре, ама, какво е фактура? Айде сега да опишем дейта модел на фактурата. Айде сега да опишем процеса на регистрация. Колко стъпки има, къде отиват тези данни, които се въвеждат, как се валидират и така нататък. След това се изгражда някакъв софтуер, след това се тества, намират се грешки, те се поправят, всъщност грешки се намират постоянно. Освен това има постоянна една комуникация с клиентите, които им сипват задачи и тия задачи се приоритизират, защото винаги,
Клиентът иска повече неща да свърши, отколкото е възможно, отколкото време и пари има. Нали, това е абсолютно нормално, както ви искате да свършите повече неща, обаче да не е само 24 часа и при почти всички е така. Така че програмисти пишат спецификации, документация, архитектурни планове или това са по-скоро софтуерните инженери, разучават, ползват различни фреймворци или работни рамки, постоянно нови технологии, нови библиотеки, нови платформи и така нататък, за да могат да се организират и улеснят по-добре работата. Те си гонят сроковете, винаги имат срокове, винаги се опитват да доставят максимално работещ софтуер, максимално на време и всъщност много здраво бачка. Значи, програмирането не е за скатавки. Програмистите работят много. Много хора си мислят, брех, тук ще стана програмист, нищо няма да правя, ще ми дадат много пари и така нататък. Нищо подобно. Програмистите бачкат много здраво, много сериозно, постоянно и всъщност за това получават и добро заплащане. Мислят много, постоянно учат и много често са така под напрежение, под изтърване на срокове и така нататък. То зависи от фирмата. Сега, какво правят Java програмистите? Правят всичко това, което ви разказах, само че на Java. Тоест, те ползват разни неща, като езика Java, ползват разни инструменти за разработка, като Eclipse, IntelliJ IDEA, създават Java Enterprise Web приложения най-често, ползват там някакъв Java Application Server, върху него деплойват някакви Java Web приложения, Enterprise приложения, ползват бази данни, най-често Oracle при скъпите проекти, MySQL при по-малки проекти, PostgreSQL при по-така сериозни проекти, които не са с чак такъв голям бюджет като за Oracle, което е много скъп платен продукт. Те пишат Java интерфейси, разни работни рамки, фреймворци, JDBC, пък JPA, пък Hibernate, пък мога ви кажа, че няколко стотин са всичките му там технологии в Java света, които като за старт трябва да научите и още няколко хиляди докато работите. Това са всякакви неща. Обема е много голям и програмистите трябва да натрупат огромни знания. Затова програмист се става за 1-2 години и който ви обяснява, че се става по-бързо или вълъже, или се опитва нещо да ви проведе от сорта на 3-месечен курс, който просто не работи и невъзможно да станете добри програмисти, дори някакви програмисти за това време, или просто разчита, че не сте на начално ниво, което също е възможно. Нали, ако не сте на начално ниво, ако сте занимали 10 години с алгоритми и сте програмирали в училище, може да станете Java Developer за примерно 3 месеца. Но ако не сте пипвали компютър, няма как това да стане. И така, Java програмистите разработват най-често бекенд с Java Enterprise или Spring Framework. Това е най-честата задача. Т.е. пишат някаква сървърна логика, някакви приложения, някакви сервиси, които се консумират след това много често от фронтенд приложения или от JavaScript приложения или Java Web приложения или от мобилни приложения Android SDK. Т.е. Java програмистите често пъти са тъй наречените Full Stack Developer, като за бекенд ползват Java технологиите, за фронтенд ползват HTML, CSS и JavaScript или андроидски приложения. Като на Java не може да се пише всичко, някои си мислят, нали, че Java е универсална, ами приложения за iOS, така по-мъчна работа, десктоп приложения по-мъчна работа, Android по-мъчна работа. Сега винаги ще кажете, че може, да може, но не е типичният случай и не са толкова развити. Един Java програмист почва обикновено между 800 и 1100 лева чисто и така до няколко години обикновено стига 2000 лева, ако е по-бързо се развива, може и до 3 да стигне. Сега много не искам да давам много чисти рецепти, защото те са индивидуални и не работят за всички по еднакъв начин. Зависи от фирмата, зависи от вашето развитие, колко бързо учите, колко сте амбициозни, колко са пазарите, ако ще, така нататък. Java е език с отворен код, той тръгна от Sun Microsystems, които по-късно и купиха Oracle, в един момент отвориха кода и Java екосистемата стана open source, но тя се доминира и до ден днешен от Oracle. Oracle, сигурно ви знаете, това е една огромна световна корпорация, която се занимава с технологии за Java, за бази данни, техния Oracle Database, който им е най-известният продукт, с бизнес приложения и с Java. Технологиите ги владеят и това много програмисти не ги кефи, защото Oracle не са най-демократичната, не са най-open source компанията, общо взето се сипе чалбари, но хубаво или лошо, те са една голяма корпорация и владеят тези неща. Java се ползва на около 9 милиона
устройства. Това е по официални данни пак от Oracle. Мисля, че са от 2015 година, така че може вече и 10 милиона да са станали. Но не е ежедневно. Нали? Т.е. има много милиони хора, които пишат на Java, но не го правят всеки ден, например аз. Така, Java технологиите се ползват най-вече за Enterprise Software. Искам да обясня тая дума. Какво означава Enterprise приложение или корпоративно приложение? Така превеждаме на български. Това са големи, сложни системи, които са проектирани да съответстват на нуждите на големия, на едрия бизнес. Тоест там става въпрос за надежност, там става въпрос за транзакции, за сигурност във всичките му аспекти, там става въпрос за непрекъсваемост, т.е. това нещо не спира, това нещо работи с години наред, за поемане на огромни обеми данни, на огромни товари и така нататък, и за така сериозна, предвидима работа, поддръжка, развитие и така нататък. Това е Enterprise софтуера. Демек, накратко казано, софтуер за фирми с много пари и с много големи и сложни проекти. Това е най-честия случай. Иначе може да се правят веб приложения, може да се правят мобилни приложения с Android платформата, могат да се правят сървърни приложения с Java Enterprise или пък Spring, може да се правят вече споменати Enterprise приложения и вградени системи и подобно. И сега защо да уча Java? Ами може би причина номер едно е, защото много се търси и защото се плаща добре. Тук не съм ви написал, но Java е сред най-добре платените програмистки професии в България, въпреки че това е, така, не е много точно казано. Каква е причината? Ами Java се ползва за сериозни корпоративни проекти, т.е. за скъпи проекти. Когато проектът е скъп, се плаща добре. Банките плащат добре, финансовите институции, телекомите и т.н. Такива индустрии ползват Java. Примерно бизнес, който е магазин за цветя, иска се направи уебсайта, не ползва Java, ползва PHP WordPress. Нали? Не, че PHP WordPress не стават и те за големи проекти, но някакси типично една банка ползва Java, докато и Oracle, примерно, и сипва една чанта пари за някакви приложения, които ще работят едните 20 години, докато един малък бизнес обикновено ползва PHP и някакви по-лекички технологии. Нали? Това е най-общо казано, разбира се, може да спорим много дълго време за всички тези неща. Какво иска да ви кажа още? Къде се ползва Java? Защо да учим Java? Ами Java е съвременен, обектно ориентиран език. Сега малко спрямо някои други езици поизостава, може би заради Oracle, но като цяло си е на ниво. Да кажем, че функционалното му програмиране не е чак толкова добре развито, че не го обновяват толкова често, колкото да кажем C-Sharp или JavaScript, но като цяло езика е лесен за учене. Тоест, той е простичък. Там няма сложности. Ако го сравним, да кажем, с езици като C++, ами C++ е кошмарен език. Просто с тия деструктори, поинтери и т.н. C++ е много кошмарен език спрямо Java. Но Java много по-лесно може дори човек с не много високи умения да пише приличен код. Когато говорим за Java, ние обикновено говорим за Java платформата, за езика Java и технологиите около него. Да кажем Spring Framework, релационни бази данни, да кажем MySQL, да кажем технологии за обектно-релационен достъп, да кажем JPI с Hibernate, с Spring Data или с някаква друга технология, да кажем AJB, Enterprise Java Beans, и библиотеки за създаване на web приложения, като да кажем Spring MVC или Java Server Faces или някакви други, те са и фреймворци. И така, общо взето на Java пишат милиони девелопери по целия свят и с Java технологии могат да се изграждат доста приложения, но не всичко. Например, с Java Enterprise и Spring може да се правят web приложения, там web сервиси, там REST услуги и подобни. Там се ползват Java Servlet, JS5, Java Server Pages, JSF, Java Server Faces, JackRS, да кажем, за, или пък на някои от Spring технологиите, Spring REST, технологиите за REST сервиси и подобни. Както се ползват, да кажем, неща като Spring MVC, като MVC Framework, вече технологии за достъп до данни, като JPA, Java Persistence API, Spring Data и т.н. където се ползват вече MVC концепцията, модели, които са Java класове с разни анотации, контролери, които са Java класове с някакви анотации, изгледи, които са, да кажем, JS5 или някакви View Engine, като TimeLeaf и подобни. Да, втория сценарий е Java мобилно приложение, ами там платформата почти винаги е Android и се ползва Android SDK и всичките инструменти и неща,
дадени от Google, например Android Studio, което е абсолютно безплатно. С Java може да правим сървърни бекенд приложения и това е нейното най-масово предназначение. Има една технология, която се нарича Java Enterprise Edition, може да я поразгледате тук, има даже един много хубав туториал, ето тук има концепция, но тя е голяма. Тя е наистина нещо много голямо и те са тук едни спецификации, пък има сервлет, API, пък Enterprise 8, пък JSON Binding, пък MVC, пък JSF, пък JSON API, пък Security, пък не знам си какво. Наистина това е нещо голямо, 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 което много малко хора въобще го научават този живот, защото наистина е много голямо. Не съм на етапа. Java Enterprise е нещо, което е правено от десетки хиляди програмисти по целия свят, в продължение на минимум 15 години и представлява ето всички тези спецификации. Всяко едно такова нещо може да го учиш понякога и по един месец, понякога и повече от един месец. Това са спецификации. Ето, примерно Java за RESTful Web Services, тук има една организация, Java Community Process, която там прави стандартите, няма да се занимаваме с това. Просто иска да покажа долу-горе поглед за какво говорим. Оттам нататък ще поговоря малко за Spring. Spring MVC и Spring е една технология, която е пак върху Java, но е алтернатива на Java Enterprise, до някъде прилича на нея, но се води за по-инновативна, по-бърза, по-бързо развиваща се. Тя има там Spring Data, Spring Boot и всякакви други технологии, с които някак си се улеснява разработката, въпреки че Java Enterprise, Java EE, срещу Spring Framework е една голяма битка. Това е малко като C-Sharp срещу Java или Windows срещу Linux. И двете могат ви свършат работа, но просто за различни сценария, но това може да е по-добро, отколкото другото. И там обикновено ползваме за база данни, ползваме JPA, т.е. това е ORM базиран подход, Object Relationship Mapping, Object Relational, т.е. Mapping, и се ползват база данни или MySQL, или Oracle, или Postgre, много рядко SQL Server или други бази, понякога може би Cloud базираните бази, понякога може би на Google Cloud-а. Ползват се разни JUnit, Unit Testing, фреймворци и подобни. И за Java Enterprise това е най-така масовата платформа за корпоративни приложения. Обяснявам отново, Enterprise разработка означава изграждане на големи, обикновено тежки, смисъл много говорим за стотици хиляди реда код, скъпи приложения, т.е. писани от стотици хора в продължение на десетки години и сложни като логика и взаимодействие, корпоративни приложения, системи, портали, платформи и така нататък, които отговарят на нуждите на големия бизнес. Т.е. когато говорим за Java, обикновено говорим за някакви банки, за някакви телекоми, за някакви петролни компании и въобще неща, които нямат 1000 клиента, имат по-скоро примерно 100 милиона клиента или нещо такова. И така, Java технологиите са добри в базите данни, имаме развита ORM система, JPA, Hibernate, Spring, Spring Data и подобни неща, или и по-низкото ниво JDBC, всякакви там XML парсери, JSON парсери и т.н. стандартните неща. Сега Java за настолни приложения, малко шит, да не се лъжим. Под настолни приложения разбирам, примерно да напишеш Microsoft Word. Microsoft Word на Java... Куца работа става, но е куца работа. Сега една от технологията Eclipse RCP. Защо е куца? Защото става, просто пише много код. Сравнено с някакви други технологии, да кажем, Microsoft са малко по-напред. Според мен, това си е лично мнение. Има една технология Java FX, която се опита да бъде аналогия на Microsoftския замъл, но обзето рядко се ползва в този сценарий. Т.е. тук може по-скоро да позадраскаме. Както и за игри рядко се ползва, както и за по-низкото ниво по-рядко се ползва. Но в Cloud среда много добре се ползва. Например, иска да ви покажа Google App Engine, т.е. App Engine. Примерно App Engine ще напиша само. Google App Engine използва ето тези езици. Java, .NET Core, Node.js, PHP, Go, Python, Ruby и така нататък.
И ако хванем Java, то той от Java започна. Между другото, това беше първи език, втория беше Python и после добавиха и другите. Общо взето, поддържа улекотена Java 7 Runtime. Т.е. това е още една платформа за Java. Т.е. едната е Java Standard, другата е Java Enterprise, третата е Java за Android, четвъртата е Java за App Engine. Т.е. имаме един език с много платформи, много различни сценарии и технологии и екосистеми, в които той се ползва. Сега тук няма да говорим за Cloud, защото там е толкова голяма темата, че няма ни стигни и 10 часа. Така, огромно търсене, така че Java е една от най-търсените в България професии. Най-голям шанс има да се намерите работа и най-голям шанс има да вземете доста висока заплата. Даже по някой път прекалявате с някакви хиляди. И така, нашата философия в софтуни за обучение на Java програмисти, Java инженери, е общо заето да комбинираме програмиране, да програмираме структури от данни и алгоритмично мислене с фундаментални знания от компютърните науки и софтуерното инженерство. Тоест, това са неща, които всички програмисти в софтуни трябва да научат. И всяка една фирма, те се изискват, независимо дали в обявите за работа изрично е написано или не е написано. Понякога не е написано, но се изисква, просто се подразбира. Примерно, никой няма да ти напише, че трябва можеш да работиш с масиви, но ще напишат обектно ориентирано програмиране, което означава програмиране плюс обектно ориентирано, което означава да може да работиш с масиви. И Java технологии. Тоест, програмирането е технология. Да знаеш, примерно, Java Server Faces с всичките му там концепции и да можеш да програмираш и да имаш базови фундаментални знания и умения. Ето тези неща, програмирането, структура, данни и така нататък, те са устойчиви. И преди 15 години ги имаше и долу-горе си бяха същите. Докато тези се променят. Тоест, преди 15 години Java-та беше, се правеше по друг начин, има общи неща, но се изменят много по-бързо. Технологиите се изменят бързо. Така че, програмирането означава да научим фундаменталните софтуерни умения. Да програмираме на отлично ниво, да работим с source control системи, да познаваме структурите от данни, да ги ползваме, да може да работим с обектно ориентирано програмиране, там класове, обекти, интерфейси, наследяване, абстракция, полиморфизъм и така нататък, да можем да пишем качествен код, да се занимаваме с функционално програмиране, с Lambda и по-сложни неща, да може да автоматизираме тестването с Unit Testing, Frameworks и Mocking и подобни неща, да може да работим с бази данни и да разбираме релационния модел и други модели и да може да ги ползваме, да познаваме съвременните web стандарти, там протоколи, мрежови, HTTP и подобни, да работим с source control системи и така нататък. Това са фундаменталните умения и те не зависят от езика. Тоест, това ще го учите независимо къде учите, дали в софтуер или на друго място, независимо какъв език учите, дали да кажем Python, PHP или Java Enterprise, и независимо от, да кажем, платформата, за която ще програмирате, да кажем за телефон, или ще програмирате или за Embedded, или за Enterprise. А оттам нататък идват практическите технологии, които са, да кажем, Java, да кажем Spring Framework, да кажем Java Enterprise, да кажем Hibernate, да кажем сервлети GSP, backend технологии и така нататък, така нататък. И разбира се, всеки един Java програмист трябва да знае HTML, CSS, JavaScript, jQuery и някакви такива JavaScript front-end технологии, като Ajax, REST, JSON и много други, които са свързани с правенето на юзер интерфейс в web браузъра. И така, обучението при нас в софтуни по Java разработка е много сериозно, много задълбочено и става за между 1-3 години. И то цели формиране на базови умения и познания и успешен кариерен старт. Т.е. всеки един, който учи в софтуни и който има някакъв приличен успех над 4,50, т.е. това, което, на което го учим, наистина го научава, като му дадем домашно го прави, като му дадем проект го прави и така нататък, и му гарантираме общо взето, че му помогнем да си намери работа и общо взето си почват работа без проблем, всички с добър успех. Я да видим има ли... О, няма много въпрос, само 11. Добре, след малко ще мина към въпросите, искам да се довърша. Между другото, искам да се върна и на обявите за работа и да поразгледаме какво се търси. Ето, обяви за работа с Java, само че ще си го отворя в нов таб, че ми е по-удобно. Ето тук.
Обявите за работа за .NET девелопери може да видим, аз ще отворя няколко от различни, как кажа, агенции, да ги наречем, тук JobsWeb, пък JobTibers, пък Jubal, пък пък софта ми няма нужда. Просто да ви покажа долу-горе какви са изискванията за Junior Java. Ето, Java Developer. Това не е Junior, обаче нещо Junior не мога да намеря. Кажем за Java Developer в София. Ето някакъв пример. Какво изискват? Изискват работене в екип. Ами всички го изискват, но не мога да го проверят преди да сложат в екип. Тук на интервюто ще ви питат неща от сорта на бети. Пробвал ли си да работиш с някой? Имаш ли опит и така нататък? Приели ли сте приема заедно проект? Може и да не е по програмиране? И така нататък. Тук да работи с някакви задачи, пък оптимален approach, пък не знам си какво бе, общи неща. Дрън-дрън. Тук пишат, какво пишат? Университетска степен искали дрън-дрън. Това абсолютно не е вярно. Всеки, който пише такова нещо, обикновено лъже, но той обикновено би предпочел човек, който е завършил Computer Science, под човек, който никога не е учил програмиране, първи вариант, или е учил в лесовъдния институт, например. Затова те слагат тези неща, запомнете го, 1000 пъти съм го обяснявал и съм го проверявал на практика, че тези, които пишат, че искат някаква university degree, всъщност вължат, защото половината им служители са студенти. Факт. Отидете. Отидете просто във всяка една фирма и ще видите. Там нататък, какво искат? Software Development Experience. Тоест, да ви го преведа малко. Това означава, ето тук ще прекръсна, това означава, ето тези неща. Ето това означава Software Development Experience, плюс ето тези неща. Абе, общо, ето всичките, но предимно първото. Не го пише изрично, но това означава да можеш да пишеш код, да разбираш от програмиране, от структури от данни, от Git и така нататък. Тук казват допълнително някакво програмиране, инструменти за Java, силни обектно-ориентирани умения. Това е неща, да можеш да работиш с курсове, с обекти, с наследяване, с дизайн патърни, с интерфейси и да разбираш дълбочина тая материя. Работа с бази данни, Oracle, MySQL и разни неща, като Hibernate. Виждате ли как прилича на нашата програма? Случайно попаднах. Java Enterprise Development, пък някакви бинове, пък JPA, пък Spring. Това го нямаше при нас и Struts2 го нямаше при нас. Пък JSF, пък Prime Famous, пък HTML, CSS и Angular. HTML, CSS и Angular. Ето ви го. Ето ви го първото. Ето ви го и второто. Тоест, ето тези неща, които ни учим в софта ни, покриват на 90% или може би на 80% тази обява за работа. Spring Framework и Dependency Injection, разбира се, учим. Концепцията за Security, малко на начално ниво и Spring Boot. Това ще се вижда. Под него ще ви е практическия проект. Сега вече фреймворци като Google Web Toolkit ни учим, те са за по-напреднали, JBoss ни учим, учим Tom EE и някои други application сервери, те са подобни, и Messaging пак е за Advanced, защото това не е, как кажа, Junior Developer, мрежово програмиране, много слабо засягаме. Така, ползване на Source Control системи, разбира се, че учим, и концепциите за Maven, Ant и Gip, разбира се, че ги учим, те се подразбират, макар че не съм ги написал в пряв текст. Просто иска да ви покажа някои неща, които се срещат в обявите за работа. Искам да намеря някакъв Junior Java Developer, само че те или търсят Java, т.е. mid-level, или Senior Java, т.е. тук означава 5 години нагоре. Между 5 и 10 години опит е тук, а тук означава 2-3 години опит. Никой не търси джуниори, ама по-точно никой не пише, по-бързичко се запълват тези позиции. Дайте да видим сега. Junior Developers, какво ли има предвид? Java или не джавешка предимна фирма, така че най-вероятно сега ще видим какво има предвид. Junior Developers, да искат да учат и камърс, пък не знам си какво си, пък да участват в не знам си какви практически сесии с клиента, имплементация на различни проекти и какво трябва да знаят. Java Web програмиране, JavaScript или някакъв друг език. Трябва да знаят Spring MVC или REST или Angular, вижте някой, поне някаква идея да имат от Web програмиране сървърно.
или клиентско, да имат идея от Java Web приложения или някакъв PHP или серверен PHP език, да разбират клиентски технологии, нещо, което доста добре учим, JavaScript и Ajax и подобни, да разбират алгоритми и структури от данни, да разбират обектно-ориентирано програмиране и дизайн. И сега, само ако отворим да видим какво учим в учебния план, ще видите, че много, много точно съответства на това нещо. Ето ги, Java Development, Java Fundamentals, обектно-ориентирано програмиране, Java технологии, Java програмиране. Тук се учат разни основи на структурите от данни и алгоритмите, само че само основи. Тук се учат базите данни с MySQL и Hibernate. Тук се учат web приложенията с Spring и не само. Исках да се върна тук. MySQL, ние наблягаме на това в нашия Java курс и поне една година experience. Сега ще кажете, нали, junior, поне една година experience. Виждате ли, professional or non-professional? Учайки една година в софтуни, вие имате една година non-professional experience, защото ние изчупваме от проект и вие може да ги покажете и докажете. Иначе неща, които са желателни, но не задължителни за този junior developer, да има опит с ComCat, което се учи в софтуни, с Spring, което се в софтуни, jQuery се учи, Eclipse се учи, Anti-Maven се учат. Е, тези неща, Salesforce, Hybris, не, те са нишови технологии. Работа с Git и SVN, разбира се, още от съвсем от началото го учите. И някои неща са, примерно това е изборен курс, това не го учим за момента, но ще го пуснем в някой изборен курс и така нататък. Така нататък. Добре, стига толкова. Тук е Java Programmist. Какво е? Еми Java, Spring Maven, RESTful, Unit Testing. Забелязвате ли подобните неща? Тук изрично не казват, нали, че трябва да може да програмирам. То се подразбира. Все едно, представете си, обявата да е за преводач на английски язик. И там може изрично да не пише, че знае английски на перфектно ниво, но не се подразбира. Оттам нататък, айде да не ги отваряме всичките. Добре, стига толкова. Стига толкова, обяви за работа. Това иска да ви покажа. Така че, ставането на Java програмист е да станеш програмист, т.е. да се научиш да кодиш, няма значение езика, да развиеш алгоритмично мислене, което става с решаване на примерно 1000 задачи или няколко хиляди задачи по програмиране. Няма значение езика, да понаучиш основите на компютърните науки и софтуерното инженерство, много неща по-малко. Примерно малко база данни, малко обектно-ориентирано програмиране, малко функционално, малко паралелно програмиране, малко web протоколи, малко мрежови концепции и комуникация и така нататък. И да повладееш от Java технологиите, всички за които говорих, и най-накрая малко опит. Как се развива опит? Ами некомерциален опит, като правиш някакви проекти, например работни проекти в клас. Как се натрупва вече истински сериозен индустриален опит, ами като работиш в фирма. Така че натрупването на умения на програмиране е общо взето, трябва да се научиш да кодиш. Това може да стане прекрасен начин с курса по основи на програмирането, който почва в десетки градове, всеки месец. Например, в момента може човек да се запише безплатно към в град София, Пловдив, Варна, Бургас, Руси, Стара Загора и Велико Търново за 0 лева, като може да си избере технология C-Sharp Java или JavaScript, да кажем, ако е в София, еми в Пловдив има само C-Sharp. И тук има, кога стартира, обзето от 16, на 16 юли е изпита, от 20 май стартират тези курсове. Обикновено кандидатстване до 11 май и пътя на студент, обзето е такъв. Кандидатстваш за софтуни, безплатно, учиш този курс, безплатно. Имаш приемен изпит, на който можеш да дойдеш или не. Той се плаща, за да няма екскурзианти. Техмодула или го плащаш, или си топ и си на стипендия. Професионалните модули, те са вече, тук е около една година. Тук е сериозното учене и тук се учи по 5 пъти, по 5 пъти седмично. А пък тук в този техмодул е 4 месеца по 4 пъти на седмица. И накрая стартираш работа, естествено, ако си читав. Тоест, ако все пак това, на което учим, го сващаш и го правиш, защото няма как да уча вместо вас. Тоест, между учил и научил има огромна разлика. Много хора са учили, много малко са научили.
Така че за напълно начинаещи с някакво начално ниво на английски, курс е много добър, може да пробвате, ама ви сте го пробвали, защото мога да ви покажа тук една малко интересна статистика. Ето, например, кандидатите към момента, сега тук има и лични данни, са 42 515 души са кандидатствали да учат при нас, така че е много малки шанси да не сте чували. И така, да се върнем тук. Професията. Как се развива алгоритмично мислене? Казвал съм го много пъти, става с много, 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 много задачи. По време на всички курсове с софтуера ви ще решавате постоянно задачи, ще се научите да разбивате на стъпки, на последователност от стъпки, т.е. да измислите алгоритми за решаване на тези задачи и да решавате проблема. Крайна сметка, с няколко стотин до хиляда, няколко хиляди задачи ще се понаучите. Основите на софтуерното инженерство стават от различни курсове, например курса по структури от данни, който обхваща RVM, нещо. Ето тези неща, доста е сериозен, всякакви видове стъкла, опашки, дървета, ролпове и т.н. Например, курса по момент, по алгоритми, който те са не задължително, но силно препоръчителни. Ето тук има доста обяснения за тях, разни курсове като основи на програмирането или Programming Fundamentals, където се учат основните работи с списъци, масиви, реченици, структури от данни, регулярни изрази, стрингове и така нататък, така нататък. Да не въпрекарвам през всичко, тук е обектно ориентирано програмиране, първо се тръгва с основи, дефиниране на класчета, обекти, след това се продължава с Java, програмиране, всяко такова нещо и курс. Нали, някой като ми каже, ох, записал съм на курс по Java, след 2 месеца ще става Java програмист и ми идва да се хиля с задник, само че не знам какво ще се чуе. Ще ми е много смешно. Просто това е абсурдно. Вижте колко теми са, всяко едно такова нещо, за да го научиш, ти трябва поне няколко учебни занятия, разбирай няколко дни да си прекараш на това нещо. И това са нещата, които искат работодателите. Ние не сме си ги измислили, за да тормозим. Тук са юнит тестване, пък работа с дженерици, пък с абстракции, пък с лисков принципи, с там солид принципите и така нататък. И след това има база данни, където в нашия случай се учи сериозно MySQL, всичките му там разни select заявки, CRUD операции, select, insert, delete, join, тригери, съхранени процедури и така нататък. Учи се разбира ORM технологии, което в Java света означава работа с JDBC и Hibernate, и JPA, и Spring Data. И тук се започва с JDBC, Result Setове, продължава се с Hibernate, с Kotfer, с различните му там подходи, с правене на заявки, с джойни, с подтаблици, с екстрактване на JSON, парсване на XML и, разбира се, практически проект, защото без писане не става. Java Web разработката е много важен курс и той е един, но е много труден и не е за начинаещи. Той стъпва върху предните неща, запознава се с сървлети, с контейнери и подобни неща, с Spring MVC-та, Oracle бази, Java Persistence и продължава с след това Spring MVC курса, където се учи Spring Boot, разни филтри, TimeLift темплейти, па юнит тестване, пък създаване на Web API, на REST сервиси, пък и така нататък. Тук правите вече един цял проект сериозен и завършвате с проекта. В крайна сметка, да не стигаме чак до края, имате и изборни курсове, които, нали, като започнете работа, както останалите 28 000 души, вече може да се запишете, които са по няколко на седмица започват, мисля, че по 3 курса. Ето сега започва Web UI дизайн за начинаещи, курс за Web дизайнери, курс за лендинг страници, това е в маркетинга, курс по Python, Deep Learning за такива, дето роботика и такива неща, Express.js за JavaScriptари, Arduino за хора, които ще правят Internet of Things, системна администрация, за LinuxG, пък HTML и подобни неща, пък MySQL, пък структури от данни, пък лятна академия, това е тя са за ученици и така нататък, и така нататък. Наистина са много и не мога да ги изброя всичките. Общо взето,
За да станеш Java програмист, трябва да се научиш да програмираш, след това трябва да овладееш Java технологията. Това са технологии за данни, като JDBC, JPA, Hibernate и разните му евентуално спрингове или AJB-та. Трябва да се научите да създавате web приложения с Java Enterprise, въобще web програмиране. То започва с работа с сервлет комплект, контейнер, какво има в един web архив и Java web приложение, какво има в Java Enterprise Application Servers, концепцията за LARP пакети, за сервлети, за MVC контролери, за рендиране на форми, как се обработват GET POST заявки и така нататък, така нататък, няма време да го изброявам. И разбира се, REST услугите, които могат да се правят или с Spring и Spring Data REST, или с JAX REST, или с някакъв друг фреймворк, като мобилната разработка при нас е избран курс, не е задължителна. И разбира се, всички джавари, както и всички от другите професии, учат здраво и сериозно HTML, CSS, JavaScript и разни фронтенд технологии. В крайна сметка, как се става Java програмист? Краткият отговор е, запиши се в професията в софтуни, защото ние сме супер професионалисти и ще го научим. И сме, може би, най-добрите в България, които могат да го научат на програмиране като цяло. Яко, здраво, сериозно, задълбочено и на Java технологии като цяло. И сега, благодаря на всички за това, че изчакахте моето изложение или разказ и минаваме към вашите въпроси, на които аз ще се постарая да отговоря на всичките. И те са ето тук. Ще се опитам да отговоря, мен да пина малко водичка. Шади пита, имам въпрос, който ме мъчи от доста време. От предходните два лайва останах впечатление, че Java има предимство при разработка на мобилни приложения. Само в мобилните ли има предимство? Не, само в мобилните. Java е номер едно за Enterprise Development. Enterprise Development, т.е. говорим за фирми, които имат мултимилионни бюджети. Само да намеря някъде, примерно Wikipedia, да обясня още веднъж какво означава Enterprise Development и Enterprise Software. Това е голям, сложен софтуер, който се използва за нуждите на организации, не на юзери. И обикновено става въпрос за големи, сложни проекти на големи компании, ето някакви примери. Онлайн пейменти, да кажем неща като PayPal, клауд решения и продуктови каталози, билинг системи, например, представете си в един мобилен оператор, колко планове има. Но те последните 5 години всеки месец пускат по 2-3 нови планове и това с нещо да се пресметни, кой колко има да плаща, да му направи фактурите, да му направи изчисленията, да върже с другите системи, това е много сложен софтуер, става просто за стотици хиляди редове, код, кои не са и милиони и обикновено се пише на Java, не винаги. Enterprise Content Management, това са големи. Мога ви покажа един сайт, който е правен на Java. Ето един прекрасен пример за джавешки сайт. Това нещо, даже може да отидем и да видим кой е сървъра, ако въобще си признай. И да кажем F5, Escape и да видим ето тук, Arabe Pitch, началото. Това е, ето ви пример за едно сложно приложение. Това приложение наистина е доста сложно. Това е пример за Enterprise Software. Само че искам да видя в хедерите на респонса какъв е сървъра и ако може нещо да видим. Domain, пък не знам си какво, пък keep alive, пък така. Това е Response Header, Cache Control Experience, Server Nginx, който скрива някаква армия от Java Enterprise сървъри, които отдолу правят нещата. Иначе можем в build with и да видим, да кажем с какво е правено точно това нещо. Пример, че ми е интересно. Varnish, пък не знам. Той не е много добър. Azure, Office 365. Това пък ще се откаже, че е на C-Sharp. Не. E-commerce, CardFunction. Не е много ясно. Това е бая технологии са навързани, както виждате. Но това са предимно, това хваща фронтенд технологиите и JavaScript библиотеки. Но виждате ли какво означава сложен софтуер? Виждате ли какво означава сложен софтуер? Вижте колко неща има тук в един магазин web. Погледнете ги, не може да ги изброите. Едва ли има някой, освен специалисти, които са навътре навлезли,
които не са, които могат да обяснят всяко едно такова нещо. Какво е и как работи. Така че Java се ползва за големи, скъпи системи и се плаща много добре, защото е трудно, защото се учи бавно, защото са сложни, тежки, грамадни, скъпи и така нататък. Така, на втория въпрос. Иначе да, ползва се и за мобилни приложения, за Android, но ако пишете на iOS, се ползва, да кажем, Swift. Да, така е. Може би ще кажете, защо не се ползва C Sharp? Ами, защото C Sharp е по-нов език, по-отскоро е. Големите корпорации на време са почнали на Java и не искат да сменят. Иначе C Sharp, според мен, е много добър език, но екосистемата все още не е чак толкова богата в Enterprise света. Това е Java. Java Enterprise. Големи, скъпи, сложни проекти. Само курса Programming Basic ли е с две форми на обучение, присъствие на онлайн? Не всички курсове в софтуер ни, почти без изключение, могат да се запишат присъствено или онлайн. При присъственото идваш в клас, получаваш помощ от лектор и така нататък, или от асистентите. При онлайн обучението гледаш видеа, както сега гледаш в момента, и имаш задачи, правиш ги, пращаш ги, питаш във форумите, във Фейсбука и там, където сме организирали обучението, задаваш въпроси, отговаряме ти и си правиш задачките вкъщи. Аз препоръчвам присъствената форма, но все пак, нали, ученик от Видин няма как да я запише, затова това е при него онлайн би трябвало да е. Какво мислиш, че е по-важно? Алгоритмичното мислене или технологиите? Абсолютно категорично алгоритмичното мислене. Технологиите, с които съм работил, са се сменили между 20 и 50 пъти до сега. На времето работих с DOS и TurboVision, после стана някакви Delphi-та се появиха под Windows, след това минахме на C Sharp, между времено минах на PHP, после па на WordPress, след това минах на Java, след това минах на Java Web Toolkit, после пък излезе JavaScript-а, па минахме на Angular, па после Angular-а бил менте, минахме на React, пък после минахме на C Sharp, че било най-якото, пък после на .NET Core, виждате ли, пък после, значи, технологиите се сменят. Ето това нещо аз го развих от 4 до 6 клас и до ден днешен си го ползвам всеки ден. Алгоритмичното мислене е ядро, което остава. Така че да, то е много по-важно. Александър Ганчев. За кое ще трябва повече време да се освои .NET или Java технологиите? Зависи на какво ниво, като цяло подобно време ще ви трябва и за двете. Мога да кажа, че Java технологиите са малко по-трудни, но за сметка на това има малко по-голямо търсене, като брой програмисти. Малко по-лесно се почва работа и малко по-високо се заплаща. Така е, 10-20-30% по-добре се заплаща Java. Защо? Ами защото просто има повече фирми, които ползват Java, първо. И второ, защото на Java се работи по големи проекти, които по природа са много по-скъпи. Просто скъпи. Какво мислиш за книгата Етично качество на хакерство на Александър Цокев? Хубава книга, аз имам тая книга. Изподелих, че доста сериозно техническо ниво е. Значи за тая книга, Иван Аврамов пита, Етично хакерство на Александър Цокев, тази книга навлиза в писане на експлойти, неща, за които трябва да имате дълбоки познания по програмиране, дълбоки познания по мрежи и дълбоки признания по операционни системи. Ама не е просто едно курсче 8 занятия, говоря за дълбоки познания, т.е. 2, 3, 5 години да си чувъркал. Иначе информативно за начинаещи може нещичко да разберете, но няма да разберете цялата книга, гарантирам ви. Книгата е просто сериозна, задълбочена за професионалисти. Харесваме я, познаваме се с Александър, той има цяла академия за мрежари, добър е, силен е, ево. Така, Венцислав Ташев пита, малко страничен въпрос, мислите ли да правите курс по Ruby и Rails? Отговорът е, бяхме намислили, планувахме го и се случи така неочаквана ситуация с лектора и той е възпрепятстван, така че просто ще го отложим, но планираме Ruby за абсолютно начинаещи и след това втори курс, който ще бъде Ruby за малко по-напреднали и след това трети курс за Rails. Истината е, че с един курс не става, но да, планирано е, имаме лектор, ние имахме и семинар, ако се спомните по тая тема, така че ще направим. Лъчезар Динчев, имате ли курсове, на които мога да ходя физически? Лекциите онлайн са страхотни, но смятам, че имам нужда от по-интензивно учене. Ами, всички курсове в софтуни се провеждат физически.
Аз не се сещам да имаме курс, който се превежда само онлайн, така че отговора е да. Ето, например, всички тези курсове може да се запишеш и да ходиш физически, например, на... Аре, скролирай малко, нещо се щупи скролера на този хром. Например, ето на този курс може да отидеш физически, на този курс по структура данни може да отидеш физически, и на този курс по Web Fundamentals, и така нататък, и на Linux може да отидеш физически, и въобще, аз съм много чуден от този въпрос, честно. Така, странично, Петър Неделчев. Има ли бъдеще според вас в софтуерното инженерство и веб-програмирането? Ако да, защо? Абсолютно, да, има бъдеще. Софтуерно инженерство, първо, какво означава? Това означава да правиш софтуер. Докато има софтуер, някой ще го прави, така че ще има. Все едно да ме питате, има ли бъдеще в строенето на сгради? Еми, къде ще живееме? На поляната ли ще живееме? Има. Ако има софтуер, ще има и софтуерно инженерство, така че да, ще има бъдеще. Сериозно. В уеб програмирането ще има ли бъдеще? Ами да. И за момента то заема най-големия дял. Тоест, много повече се програмира уеб, отколкото мобилни приложения, много повече се програмира уеб, отколкото десктоп приложения, много повече се програмира уеб, отколкото да кажем embedded приложения и така нататък. Тоест, уеба е, може би, едни 70% от обявите за работа в световен мащаб, включително и в България, така че да, има път, правилно се ориентирал, това е най, как кажа, препоръчваното нещо, което можеш да учиш, ако искаш да започнеш работа, защото зависи каква ти е целта. Така, Цветомир Марков, имам въпрос малко по-страни от Java. Един от университетските партньори на SoftUni предлага специалността компютърно администриране на софтуерни приложения. Да, знаем го много добре, този партньор. Той е тук в София, да, ви общежитие, карта за транспорта, държавна такса, демек, много ефтино, почти безплатно и така нататък. И тая специалност е хубава, само че е все пак малко по-към админска, как кажа, мрежи, сървъри и такива неща. Дали това би могло да ми помогне с допълнителни знания, за да ставам по-добър софтуер инженер, заедно с новата програма? Да, категорично да. Защо? Помните ли си преди малко къде видяхме ето тая обява? Вижте какво пише. Некъде пишеш и Linux, Linux разработка и такива неща. Все пак софтуера работи на сървъри, така че да, ще ти помогне. Разбира се, както в един всеки университет, те фокусират и върху някакви теоретични знания, ще има и доста неща, които са извън чистото програмиране и Java. И малко математика ще учите и такива неща. Така че мисля, че специалността е много хубава и добре измислена. Валентин Димитров пита, за Android Development задължително е да учим Java? Абсолютно задължително. Освен ако не разработвате с JavaScript Framework for Android. Такива технологии са, например, Native Script. Тук пишеш на JavaScript, или TypeScript, което е вид JavaScript, малко по-съвременно направен и по-умно, и правиш Native UI с Android. Или можеш да ползваш, да кажем, Framework 7, каквото и да е това, аз това не съм го ползвал. Или можеш да ползваш някакви неща, като Apache Cordova, например, или PhoneGap, което е долу-горе на и също нещо. Много малка е разликата. Може да ползваш React Native на Facebook фреймворка за правен на UI с JavaScript. Тоест, мобилни приложения се правят или Android приложения се правят или на Java, или на JavaScript, или на C-Sharp с Xamarin. Така че, да се върнем на въпроса, задължително да учим Java, отговора е не. С C-Sharp може, с ето тая технология Xamarin, която си е доста добра на C-Sharp, или на JavaScript. Може и с други неща, но това е. Сега, плюса на Java е, че все пак това е native. JavaScript за това е направен. Тоест, Android за това е направен с Java и това му е native. Ако ползвате някаква друга технология за мобилна разработка, тя пък ви дава плюса за кросплатформа. Така, Ивал Христов, здравейте, как се справя здрава Java с бъдещата тази сфера, именно невронните мрежи и изкуственият интелект? Отговорът е, ползва се Java, но повече се ползват други неща. В тая посока бих казал една дума, Python. Това е. Защо? Ами най-много има на Python. Иначе, ако отворим App Engine, и да кажем
Machine Learning, клауда на Google и App. Ето ви, Machine Learning технологиите на Google. Ами всички тези мейнстрим Machine Learning технологии, например невронните мрежи, за които става дума, или Image Search, например да намериш колко пъти пешо се намира по тези снимки, или Voice Search, да видиш колко пъти Наков говори думата Java, да кажем днес, или да превеждаш автоматично и така нататък, и така нататък. Те ги има във всичките, във всичките технологии, които Google поддържа, а това са всъщност C-Sharp, Java, Go и така нататък. Или с други думи, концептуално казано, няма значение. Така, да ти го кажа напавно. Само момент да видим Google Machine Learning Engine. Тук са разни анализи, работи, нали? Те не казват конкретно. Обаче всички тези неща, да кажем TensorFlow SDK-то, то го има на момент да видим сега на какви езици, че нещо не мога да намеря. Тук е това, както виждаме, най-вероятно Python, доколкото виждам. Programmer's Guide, Arrive Pitch, еми това прилича на Python, поне според мен, не виждам какво друго ще е. API, има API, което е Python, Java, C++, специално за тая технология TensorFlow, която е за Deep Learning, доколкото знам, не съм я ползвал, но знам, че може да прави големи чудеса. Но, ако хванем Azure Machine Learning, защото това е бъдещето, големите ще го направят. Значи хора, да си правите вие алгоритми за Machine Learning от нулата, тая работа се едно, си направите Microsoft Word и да си го ползвате вместо да си го купите, нали? Или Microsoft Excel. Няма да стане. Това е голямо, сложно и така нататък. Microsoft са ви го направили и тук ето имат си в Azure, и Google са ви го направили, и други са ви го направили по техен си начин. Това нещо може да прави да се ползва на различни езици, на Python, на R и на подобни, и има SDK за Java, C-Sharp и за всичките му неща. Примерно, къде да го намерим сега това? Да го намеря документация for technical professionals, не е това, tutorials, примерно, да видим за Azure Machine Learning. Learn Azure Machine Learning. Супер. И дай да видим какво ще ни предложат. Тук ни дават концепцията, пък Predictive Analytics, пък не знам си какви неща. Така. Модули. R и Python, доколкото виждам, тук поддържат. Общо взето, алгоритми, модули, Prediction и Partition. Трудно е да кажа. С две думи, тук отговора ми за Ивайло Христофа Пайден. Продължаваме нататък. Ях, има ли още? 20 въпроса, сега ще ги отговорим. Денислав Димитров. Привет, изкарах си Sharp Basics, от което не успях да изкарам тех модул онлайн, тъй като работа ми не оставаше достатъчно време. Напускам работа и имам 9 месеца, през които се занимавам само с учене. Супер! Това е страхотно. Ето, това е правилен подход, ако искаш сериозно да се занимаваш, защото наистина съвместяване на фултайм работа с учване просто не става. Нашата професия е обемна, но това да напуснеш работа бих препоръчал само хора, които тук на началните модули имат отлични оценки. Не тройката. Човек тройка G да напусне работа е самоубийство. Така. Кой език съответно, кои курсове бихме им препоръчали, за да мога да се подготвя максимално добре за този период? За 9 месеца не може да се стане програмист, но поне за старт. Ами, може би по-кратките модули, ако се ограничен от времето, може би трябва да се хванеш с сега като влезем в софтуерното инженерство. Значи това си го изкарал. Това е около 2 месеца. Оттам нататък техмодула, ако го караш на бързи обороти, ти е 4 месеца. И така, ако много-много по 10-12 часа отделяш, би трябвало да можеш да се справиш. Оттам нататък продължаваме с професионалните. Еми, ето ти го отговора. Кои са по-късички? PHP и JavaScript. Шанса да почнеш и с Java, и с четирите професии еднакъв. Тоест, която и двете да научиш, обещавам ти, от кариерния център ще намерим работа. Сега, дали ще вземат,
Не знам, но поне интервюта и ако имаш добри резултати, статистиката показва, че в която и професия да имаш добри резултати, с лекота ще намерим работа. Под добри резултати разбирам оценка над 5, в идеалния случай 6.00 по всичко. Добре, това е отговора към Денислав Димитров, така че може би по-късите учебни модули, защото вижте, това е 4 месеца, 8, 8, 12, 4, 16 и 4, 20. И тех модула става 24, т.е. 2 години е Java програмиста, ако го изкарате целия. Да, може да почнете преди да сте го завършили, това е масовия случай, но тук, изкарвайки един PHP Web и преди това тех модул, изкарвайки, да кажем това, за едни 8 месеца, ако сте от топ хората, ще си почнете. JavaScript ще си го учите, докато сте на работа и така. Така че тези са по-кратки. Скриптовите тракове са по-кратки и по-бързо ще стигнете ниво като за Junior Developer. Живко Антонов, според теб какъв е? Според теб е по-добре един Junior Developer да се насочи към PHP или Java за бекенд програмиране? Като сравним заплащането, бъдещето на езика и така нататък, ами и твърдо Java. За бекенд Java. Сега, PHP е за сайта G, за по-малки проекти, по-бързо се учи, нали, по-малко сложно е, по-простичко е, по-бързо се почва работа, но Java се заплаща по-добре. Ако сравним заплащането, Java е категоричен победител. Ако сравним бъдещето, всичките имат бъдеще. В Java програмирането има шанс за по-големи, по-сложни и по-сериозни проекти. PHP девелоперите често пъти тръгват с PHP и след време минават към JavaScript или към някакъв друг език. Или пък просто си работят и стават, задълбават в PHP-то и стават много добри senior PHP девелопери. Така, здравей, какво мислиш за Apache? Apache е фондация за софтуер, която има доста проекти, така че трябва да уточним кой проект Apache. Ако говорим за Apache Web сервера, нали, който има основния, вижте, за кой продукт? Все едно, като е някой пита, кога почва курса в софтуер, аз викам, кой от 60-те курса, които в момента вървят. Така че, ако говорим за Apache HTTP сервера, това е сервер, който рънва половината интернет. Тъй, че какво мисля? Мисля, че е добър ползван ко пачка. Нали? Ако говорим за другия, е Nginx. Това е нещо, което се ползва навсякъде почти повсеместно. Много рядко има големи решения технологични, които да не ползват Nginx. Така че, какво мисля за Apache? Малко е широк въпрос. Така, Йордан Тодоров. Като влезеш тех модула, може да кандидатстваш за стипендия, ако си взел Programming Basics с 6.00. Да, но това не е достатъчно, защото много хора взимат Programming Basics с 6.00. Просто трябва да си сред топ 20 на най-добрите студенти, да напишеш мотивационно писмо и така нататък. Трябва да си сериозен и да си много добър. Не просто да си решил всички задачи, а да си решил всички задачи за 2 часа, например, на приемния изпит. Вижте, стипендиите са за малко хора и са за някакви много, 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 много добри и много отдарени. Няма как да ви дадем стипендия, ако сте ученик във Видин. Няма как да ви дадем стипендия, ако учите онлайн и не сте абсолютно dedicated по 10 часа при нас и така нататък, и така нататък. Ще обявим допълнително условията за стипендии. Към момента не са официално обявени, но ще бъдат много по-голям брой стипендиите, отколкото бяха предния семестър. Предния семестър бяха 23 бройки, сега ще бъдат повечко, не знам колко. Така, Андрей Орнаджиев, може би, могат да се записат по два модула едновременно. Могат, но няма ти стиск, честно ти казвам. Освен, може би, ако караш Web Basics, който е малко по-лек, все пак то е само два пъти седмично, нали, да запишеш едновременно, да кажем, алгоритми или нещо такова. Тези модули са толкова натварващи, че ако ги запишеш, просто няма да се справиш. Ще ги запишеш още веднъж след това. Или ще се откажеш. И ще псуваш много. Така, Дети Маринова. На какъв принцип се подбират кандидатите за Programming Basics? Ами общо заето, който кандидатства, почти винаги го приемаме. Така че това е принцип. Трябва да кандидатстваш. Ето тук, отиваш в софтуни и кликаш на този големия бутон. И ще подберем. Така, Пламен Костов.
Какво мислите за аутсорсинг? Ще смъкне ли цената на труда в България? Вижте сега, аутсорсинг има откакто има IT индустрия. Аз съм работил в аутсорсинг фирма 1999 година. И за момента огромни фирми се занимават с аутсорсинг. Например, ScaleFocus е огромна Java фирма, предимно Java, имат и много други неща, разбира се, всъщност всякакви технологии и правят аутсорсинг. Така че, дали ще смъкне цената? Не, да не мислите, че ефтино работят и ниски заплати праща. Напротив, така че аутсорсинга е основният генератор на проекти за България, като те стават там различни модели, нали? Аутсорс на екип, т.е. идва един човек, казва, трябва ми трима души, аз ще си ги управлявам и си плаща месечна такса. Втория вариант е аутсорс, напишете ми този продукт тук, или аутсорс на аз ще си, нали, вие ще ми правите продукта, пък ще ви кажа какво да прави. И така нататък. И другия вид компании са продуктовите, които идват и целият девелопмент го правят в България, а не го аутсорсват. Тоест, или може би ако питате за аутсорс от България към чужбина, т.е. че китайците и индийците ще ни вземат работата, дрън-дрън. До сега не се е случило и занапред няма се случи. Така, следващия въпрос. Филип Точков. Може ли да се пише Android с C++ посредством Android NDK? Еми самия факт, че има Android Native SDK, т.е. наречената NDK, означава, че може. И ти какво пиш? Android? Да. Отговор е да, може. Може би твоя въпрос е нали, кога е подходящо. Разбира се, това се комбинира често пъти с други технологии. Нали? Кога е подходящо? Подходящо е когато пишем сложни приложения, които ги пишем веднъж на C++. Искаме, имаме огромни как кажа, изисквания към перформанс и когато искаме правим нещо много бързо. Примерно, ако правим офис приложение, най-вероятно ще го напишем на C++. Общо взето при сложни приложения, приложения свързани с разни неща, но C++ не е нейтив езика за Android. Просто не е. То е по-скоро нещо допълнително и така нататък. Ето тук има ЦПП, не ЦПП, другите друго. Така. И тук обясняват за Native SDK-то, нали, което е официално и тук как не, това е друго. Аз очурях за, имаше една технология, но не мога да я напиша, не мога да я намеря, която беше за правене на, ето, например за Games в Android, C++ е добра идея. Пример давам само, нали? Друг е въпрос, че има и друго. Mosync не съм ползвал. Явно вече няма такова. Има сега някои QT приложения могат да се портват и т.н. Но пак казвам, това е по-скоро допълнителна възможност, отколкото нормална, нали, и естествена. Въпреки, че Android отдолу е Linux. Но и UI му е мислен за Java API. И така, отговорът е може, но не те съветвам. Може да дадеш повече яснота, Теодор Калев пита, и мнение основно книгата Шаблони за дизайн Java на български, през 2011 е започнала превод. Ами, тая книга не знам дали видя бял свят. Тая книга започнахме да пишем с едни колеги, много отдавна, тогава ми се роди детенция, аз се схвелнах, признавам си, и просто се отдръпнах. И не знам дали видя бял свят, книга, може би, мисля, че не видя за дизайн, безплатно. И да видим, това май само аз съм писал по въпроса. Ники Василев, мисля, че той беше... основния човек и тук, доколкото гледам, това е 2013 година. Така. Няма момент да видя тук какво пише. Print Guide. Не знам какво стана. Какво да ви кажа? Бе, щях да знам ако е излязло. Честно да ви кажа.
шаблони за дизайн за .NET, но тая според мен е някаква вносна. Дайте видим автора кой е, издава Сергей Тепляков. И тая е руска. За автора. Blog4Net, Microsoft MDP. Не, тая е руска. Тая е руска, което няма лошо, не знаеш, много вероятно е добра, но не е българска по идея. Безплатно, шаблони за дизайн. Дъра, дъра, дъра. Не, това е някакъв спам, според мен. И то тук става про за други, за HTML шаблони, PSD шаблони. Книгата показана от Ники, дъра, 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 ами не. Отговора не е тая книга, не е видяла бял свят, сори. Така, Иван Аврамов, може да ми препоръчаш сайт, който мога да видя конзолни задачи за начинаещи? Еми, да. judgesoft.bg. Ето, конзолни задачи за начинаещи, например, Programming Basics. Отиваш и тук си за абсолютно начинаещи. Например, можеш да видиш, ето тук, изпити. И тук всеки един от тези изпити има по 5 задачи, на които можеш да влезеш, да видиш условията, да си ги изтеглиш и да си ги решаваш. Ето. И тук това са конзолни задачи за начинаещи. Друг вариант, ако случайно това го свършиш, което не вярвам да се случва, но сега всеки хора има. Значи тук в... Тук са много. Искам това да кажа, че в Technology Fundamentals, примерно в Programming Fundamentals Extended, тук има задачи да се просто на доста напънеш и за списъци, и за масиви, и за колекции, и за ламбда, и във всяко едно такова нещо, да кажем в ето това, има доста задачки, ето, например тези, които можеш да си ги дръпнеш и да си ги решаваш, и решаваш, и решаваш, и така, докато ти умръзне. Ето, тук са 4 задачи. Наистина няма да можеш скоро, но все пак можеш да отиш примерно в HackerRank. HackerRank. Това е най-големия сайт за задачи по програмиране в света. Чакай, пробвам дали ще успея да се логна. И да видим, да видиш някакви задачи. Ето тук са примерно, да кажем, по структури от данни. И тук има за стекове, примерно. Ето тези задачи. Да кажем за... Не знам, що няма ли общо. Тук са... може са... Това са за масиви, това са за свързани списъци. Или, примерно, можеш да влезеш в задачи по Java и тук за стрингове. Абе, има. Не знам дали е най-голямия. Има един друг, как се каже... Тук има обаче и за бази данни, за SQL, за различни езици, за Linux Shell, за функционално програмиране, да кажем. Иначе има и други такива стани. Значи пишеш Programming Judge. Те не го написах правилно и ще влезете ето например в тоя онлайн Judge, в тоя. И тук има задачи, обаче просто може да се само да го намеря къде е. А, те не пускат, ако не си се регистрирал, не пускат. И тук са задачи, ама са много, предупреждавам. Или в сфера, тук са много, много, много и тук са решени по трудност, по само мен да видим, problems. И тук имат 54. Последната страница много са. Повярвайте ми, тук са много. Значи Споджа има 6270 задачи. Те са предимно алгоритмични. Има и по-лесни, има и по-трудни. И така. Илиев, какво мислите за C++? Сложен език. Търси са на пето място след PHP, Java, JavaScript и C-Sharp на пето място в България, но е сложен език и ще ви трябва двойно повече време да го научите, отколкото другите. Ако не сте много добър програмист, не ви препоръчвам просто за начинаещи труден език, тежък,
пише се повече, т.е. да свършите една работа на C++, ще напишете двойно повече код, отколкото на някакъв по-нормален език. Защо се ползвам? И заради перформанс, заради системно програмиране, заради неща, за които другите езици не са подходящи. Да кажем компютърни игри, графика и така нататък. Някои неща вече там се пишат, които не могат да се напишат на C-Sharp, се пишат на C++. Shady Obeyed, може би така се чете. Може ли след време да завършим примерно C-Sharp професията, да изкараме Java професията, без да минаваме през Basic и Fundamentals? Да, разбира се, че може. Когато един модул бъде взет, той се взема съброи за взет. Т.е. ти можеш да вземеш по няколко професии. Има такива хора, които са взели по няколко професии и даден модул го карат само веднъж. Т.е. когато вземеш ето това нещо, то ти влиза в профила, това ти влиза в профила и така. Примерно да влезем в профила на някой студент, примерно Software FDK, Users, Profile, случайно избираме, ето и едно момче, ех тук пък телефони, съжалявам, че не беше редно. Ето това момче е взело ето тези модули и те му се пазят. Не е задължително да е, от тук нататък той може да продължи, карал е JavaScript, карал е софтуерни технологии, казва, ако вземи модулите за Java, ще завърши Java професията. Ако вземи модулите за C-Sharp, които са допълнителни към тези, ще завърши C-Sharp професията. Ако вземи и двете, ще завърши и двете. Пример, да, ви тая информация нямате, между другото, би трябвало да ни ви я показва. И така, Христо Стоянов, защо като караме модулите за Java и C-Sharp Web програмист, общия брой на кредитите не достига 135, необходимия за диплома 150, а за Java и JavaScript са предостатъчни. Ами не е точно така. Дайте да видим сега как беше. Защото това малко е според мен подвеждащо. Първо, Java и JavaScript са по-лесни и по-малки обема. Там не са наблягана толкова дълбоко, обектно ориентирано програмиране, патърни и така нататък. Това е малко по-скриптърско, давай да напишем технологията. Влизам в учебния план, мисля, че. И тук всъщност е обяснено, че максимален брой кредити е 18, тук са 27, 24 и 9. И тук, за да завършите, тук имаше обяснение, че ви трябват 70 от 100. А за дипломиране 80 от 100, 70 или 100, значи трябва ви 70 кредита тук. Айде да ги преброим. Колко ти дава това? 9 плюс 24 прави 33 плюс 27, я пуснем един калкулатор, 33 плюс 27 прави 60 плюс тех модул 18 прави 78. А на теб ти трябват 70 за започване на работа, точно така, и 150 и 80 за дипломиране, т.е. не ти достигат. Я да видя да няма някаква грешка, защото аз мисля, че нещо са сбъркали тук, като обновяхме системата. Знам, че не достигах, пак да сметнем, да не съм, ще питам и аз, 9 плюс 27 плюс 27 плюс още 27 за леба, той е тежък, плюс 18 от технологиите, 81 и Entry модула, мисля, че даваше. Право, бе! Верно ли са сбъркали? Още не са таковали. И този, мисля, че даваше и той 3 ли бяха? Колко? Някакви кредити даваше. Кредити 3. Плюс 3 и ставаш 74. Така. Тоест, ако вземеш цялата ето тази пътечка, Entry Tech PHP Developer JS Core Web Basics, стигаш до 84 кредита. Това е сгрешено. Това е сгрешено и ви благодаря, необходими за стартиране на работа. Ако имаш 70, 80 от 150
Абе, нещо сбъркам, бе. Няма момент да видя нещо. Софтуни 3.0. Имах една презентация за Софтуни 3.0 и тук би трябвало да ги има тези неща. Ето така. Значи 4 месеца Programming Basics, технологии, професионални модули. 9.27. Това е Embedded, тия ги махнахме. Ай, JS Core 27.27. Web Basics 9, 20, така. И 70 за стартиране на работа. 130 за диплома ви трябват. И 100 и 170 за диплома. 130 и 170. Да, 130 и 170. Тук какво пише? То 150. Кой го е променил? Те бяха 100. Тоест, тук бяха 130 и 170. Това е ново за мен. Не знам, трябва да проверя. Това се завършва с 150, а това с 80. Не би трябвало. Ти получаваш 84 от това, а тук трябва да учиш още и още и още. Нещо не е наред. 27, 54 и 9 става 63. Това май не беше 18. 6 от Fundamentals и 12. Някой нещо е обновявал. 18 от тех модул, така ли? Еми не, 12 са. А, 12. Еми да, някой е дигнал на тех модула бройките. Добре, ами имаме някаква грешка, ще проверя. Това е отговора. Да се провери. Да се провери. Си записвам. И веднага ще го пратя към хората. Даниел Георгиев, какво заплащане средно получава един веб програмист, фрилансер, примерно за онлайн магазин? Това е толкова неопределено казано. Значи, когато си фрилансер, това означава, че може да си супер скъп, да взимаш за един магазин, примерно по 2-3-5 хиляди лева на месец, може да си супер нископлатен, да взимаш по 500 лева на месец. Така че, ако си фрилансер, не знам. Между фрилансър и фрилансър има ужасно много работа. Разлика. Само ще ви покажа един от сайтовете за Upwork. И да влезем и да видим и Commerce и Commerce Professional. Така. Ето той е пич. Родни. Работи на 75 долара на час. Така. Ето. Ари бе, родни. Само показвам. Нали? Какво става с този сайт бе направо, ма така. Ето ви. По 10 долара. Ето, той е пич и Commerce експерт. Алам, работи на 8 долара на час. Той работи на 7,50. Нали видяхте? Така че зависи ужасно, ужасно, ужасно много колко пъти, колко. Ето, той работи на 5 долара на час. От 5 до 25. Така че зависи от сложността на проекта, зависи от пазарлъка, зависи от това, но ето ви ориентир. Поразгледайте тук и тогава ще си говорим. Не мога да кажа. Зависи колко си добър. Аз имам приятели, които се занимават с уеб програмиране фриланс. И си докарват между 2 и 5 хиляди лева според случая. Защо? Защото при фриланса нямаш заплата и някой месец имаш хубави пари, някой месец нямаш и можеш да си псуваш и да няма. Александър Ганчев, учил съм и съм писал на VBA в Excel. Тези знания ще им помогнат ли в програмирането? Отговорът е да, ще помогнат. Това е програмиране.
Малко е по-различно, но то е програмиране, там е променливи, там е проверки, има цикли, т.е. може да очакваш да си минал нивото на този началния курс. При нас това, което вероятно си учил, това, което вероятно си покрил, ето този модул с VBA, Visual Basic for Applications и част от това. Да кажем, това на 50% ще го познаваш и до там. Всички останали неща, нали, са други просто. Добре? Това е към Александър Ганчев. Към Рифат Чолаков. Може ли да покажеш линк за книгата Александър Ethical Hacking? Ами аз тая книга бях намерил, само че тя не е безплатна. Мисля, че струваше 80 лева или колко струваше, скъпичка беше. Аз я имам, той колегата ми я прати. Ето това е. Не, това е някакъв курс, доколкото виждам бе. Какъв е той? Курс и... Не, това е нещо... Какво намерих? Абсолютно нещо съвсем различно, извинявам се. Не търсех това. Добре. Чакай да видим. Етично хакерство. Ами, може би във Фейсбук. Айде, пич. Фейсбук е забил. Съжалявам. Така, Иван ми е писал. Иван, нека да ми пише в при въпросите, а не на лично съобщение, защото няма как да като говоря на живо. Отговарям на лично съобщение, не разбираш. Така. Бързиката ли беше? Бързиката. Май беше. Ето тези пичове. Той излезе. Александър Цокин, грешно. Чакай. Ето книгата. Ето го въпрос на колега Александър. И книгата е за 45 лева. Се поръчва от по телефон. Това е. Иначе, ето тук тези са колегите, които я правят. Това е една организация, която е в Техническия университет и произвеждат, обучават админи. Общо заето, те са там някаква ICT асоциация. Ето го бе, ICT Academy. Ето това е. Правят разни семинари, курсове, Cisco. Те са мрежари и са силни в мрежите, в тия работи. И да, с тия толкова за тях. Добре, успях да отговоря на Рифат Чумаков. Има ли си Sharp задача в HackerRank? Ами има, да. Погледни. Дай да ги видим. Плюс това, HackerRank. Мисля, че поддържаха HackerRank. HackerRank. Така. Те не са единствени. Имаше едни... Как се казаха, бе? Така. Като отидеш на Compete и кажем, че ето тук... избираме си някаква задача. Да кажем ето тази. И сега като отидем да решаваме, както виждате, може си изберем език и бая варианти има. Може си решавам на C-Sharp, както виждате. Така че отговора, има ли задачи за C-Sharp? Ами всъщност всички задачи могат да се решават и на C-Sharp. Примерете тези. Добре. Николай Трифонов. Искам да питам кой е по-добрият език за embedded устройства. C, C++ или Java? Ами... Аз ти препоръчвам да учиш embedded, а не език. Това е все едно да те питам, коя е по-добра кола за каране? BMW-то или Mercedes-а? С коя ще карам тъй по-бързичко, по-безопасност, по-малко катастрофи и ще стигам, ако може, за един час от София до Варна? Не е много правилен въпросът ти, защото сравняваш круши с нали, бойлери, общо взето, ябълки, домати с компоти. От различен класа. Но, принципно, на чисто си е ниското ниво за embedded, а високото за различно. Примерно да хванем някаква embedded платформа. Ако вземеш Windows 10
Белет, ще видиш, че там езика е C-Sharp. Ай, оти. И езика тук е C-Sharp. Ако вземеш платформата Arduino, там ще видиш, че езика за програмиране ти е тяхното нещо, което се нарича Processing, което прилича на такова. Тук даже имате някакъв web editor, а тук езика има Processing. Е, сега пък трябва да се е такова. Така че зависи от платформата. Сега ако видим, ако отидем embedded, нали, платформа и изберем някоя от по-големите, примерно, я знам, я да видим тук дали ще успеем да си намерим някоя embedded платформа по-голяма. Сега се сещам за тия. Те не е точно Raspberry Pi. Тук може да пишете на каквото си искате. Raspberry Pi е тая платформа, където правят ето тези, но тя е много известна, нали? Е такива разни нищица, да кажем ето това. Интернет бутон, който не знам какво правил, нали? Ето такива някакви неща са си направили и ползват Proton като борт и са програмирали на сега ще видим в GitHub. Той е продукт. Това е писано. Аре бе. Да бе. Точно. На различни неща. Истината е, че се пише на различни неща. И на Java, и на... Тук нещо не можах да оцеля. За и такива джаджи може да пишете на каквото си искате. Може на Java, може на C++. Аз лично такива джаджи ги програмирам на C-Sharp, защото просто си го знам най-добре. Но няма никакво значение, защото на него ръмва един Linux и каквото си сложиш. Нали? Просто си има GPIO-та. Ето тези пинчета тук. През тях можеш да си закачиш, ето да кажем тука и тука си закачаш някакъв товар, примерно лампата, и той ти е светва. Нали? Сега трябваше малко по-сложно, но образно казано, там ще трябва някакъв прекъсвач или реле или нещо такова и ще си свършиш работа. Така че препоръчвам ти Embedded курса в SoftUni, конкретно в този курс, програмират на език Processing в този курс. А платформата е Arduino. Но вижте колко неща имаш да учиш, пич. Имаш да учиш аналогови сигнали, цифър контролер, какво е аналогови портове, какво е GPIO, как се управлява електромотор, алгоритми, как се работи с светломери, с терометъри, с LCD визуализацията, IC квадрат протокол, USB протоколите, протоколите за комуникация, за и те нататък, и те нататък. Нямаш си идея какво е UART. Значи, пак казвам, въпросът е абсолютно недобър. Не езика. Той не прави. Все едно, пак да кажеш, все едно питаш как се ходи до морето. С автомобил, който ползва Java или с автомобил, който ползва C++. Отговора няма никакво значение. Така. Колко струва един семестър в софтуери? Това е много лесен въпрос, защото това е обявено официално и е ето тук. Такси за обучение, 390 лева присъствено, т.е. по 90 и там не знам си колко си лева на месец за ето тези модули. Първия курс е безплатен. Това са модулите и долу-горе ето какво се получава. Получавате и доста бенефити и така нататък. Там. Според вас, за бъдеще, кой вид програмиране би бил най-добре платен и кой език? Какво ви кажа? Няма такова нещо като определен език. Много хора си мислят, че като научат Java и ще работят цял живот Java. Няма такова нещо, бе, хора. Отворете CV-то на един програмист. Ще видите, че той е минал през 30 езика. Аз съм минал през... Значи, ви научите ли един език, след това може да сменете и да променете. Така че кой език е най-добре платен, трудно да се каже. Зависи от фирмата, зависи от много неща. Зависи най-вече колко сте добри. Колко по-добър програмист станете, толкова по-добре платени сте. Ако станете
програмист в сериозна фирма и сте шеф на 200 души, ще вземате над 10 000 лева сигурно заплата чисто. Има такива хора в България, в София работят. Ако сте къв да е там някакъв цакач, който е некадърен и който едва успява да пише 10 лева на ден, няма да сте добре платени, ако въобще работи. Така че не мога да отговоря. То не е правилен въпроса. Кой вид програмиране? Ами може би по-трудните неща по-добре ще се плащат. Например, ако сте Machine Learning експерти, правите неща от сорта на Google Translate, които могат да се правят от 100 човека в целия свят, ами сигурно добре ще ви плащат. Ако правите WordPress сайтчета, които могат да се правят от 100 000 човека в целия свят, ами имате 1000 пъти повече конкуренция и ще е по-ефтино. Така, Бейсин Халилов, здравей, при Tech Model колко път седмично има лекции? Вижте, сега аз не искам да ги наричам лекции. Имаме учебни занятия. Но някои учебни занятия има говорене плюс решаване, а някои има само решаване. Ако така може ги разделим, едното да приемем, че е лекция, другото упражнение. Мога да ви дам примерното разписание за Tech Model-а и то е... Ами общо взето, да, ще отворя едно от обученията, които сега текат. И това е не тех модула. Ето този. И може да видите разписанието. Ари бе. Да кажем, започва с курс Overview. Опа, и това е 27 февруари. Чакайте, момент, аз направо ще изваля. Това е Excel-а с... Защо го няма Excel с разписанието? Бе, какво има е хрумнало такова нещо? Така, вероятно е тук график на курса. Просто не говоря аз и затова не е където го търся. Но ето, тук се вижда. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък. Отговори. 4 пъти седмично. Така. Колко пъти седмично има занятия има 4 пъти седмично. Лекции не мога да кажа, по принцип половината или по-малко от половината са лекции. Някои курсове между тех модулите се повтарят, ако почна с PHP и JavaScript, бъдеще се променя решението, мога ли да премина. Значи виж, ти никога не казваш за какво учиш. Ти просто записваш модули. Тоест, искам да кажа следното. Ти започваш с този учебен план. Идваш сега, записваш този модул. След това записваш този модул. След това идваш и кажеш, опа, харесва ми това. След това записваш ето това. След това записваш ето това. След това записваш, да кажем, ето това. И какво става? Изпълнил си всички тези, ставаш Java Developer. Взимаш ето това и ставаш и JavaScript Developer и получаваш две дипломи. Да, има хора, ето имат и повече от една диплома в софтуни. Можеш да имаш. Така че, може да ги сменяш. Ти не казваш никъде, аз записвам PHP. Няма такова нещо. Ти просто си караш модули, един след друг, един след друг, един след друг. Така че решението го вземаш при всеки един, в края на всеки един модул, вземаш решение на къде да продължиш. Ето, например, сега аз като се вляза в моя учебен план, влизам си в моя профил. Ето тук. И вижте сега какво има. Тук има едно място, където момент само да се намеря, където са предстоящите модули. Май месец ще има този, този и така нататък. И аз така им се записвам това. Какво ще запиша септември? И да кажем, това съм го карал, примерно, ще запиша C-Sharp DB. Какво ще запиша януари 2018? Това съм го карал, това съм го карал, това съм го карал, тук има още. Какво ще запиша? Ами JS Core. Супер. Продължаваме. Какво ще запиша? Ето тук май 2018. Ами тия в началото съм ги карал, остана е това. И ето тук си вземам дипломата, завършвам си, а междувременно още някъде ето тук да кажем, аз вече си работя и си изкарвам парички и си живея добре, като един добър програмист. Начинаеш. И така. Продължаваме. Кристиан Памидов пише, ученик на 16-17 години с перфектни оценки в софтуния и първите места, който е взел дъра, учи в МА, кой е по-добър програмист, кои биха предпочели на работа? Ученик, който е взел или 18 плюс години? Аз разбира се, че ученика бих взел. Но стига да работи на пълен работен ден, защото в
Ако той не може да работи на пълен работен ден или не е в, просто не е в София или просто не е наличен, значи то това го няма. Значи, ако той е ученик, не може да си напусне училището и да дойде на работа, то няма избор. Все едно ме питаме, как мога да стигна до Луната? Пеш или с някакъв летателен апарат? Еми, пеш не мога. Значи мога, значи остава втория вариант. Ето, тук ви остава втория вариант. Така че, поради липса на първия вариант, но определено бих взел първия и всеки нормален работодател би взел човека, който има отлични оценки и първи места. Мога ви кажа, че по два пъти на ден се обажда някой работодател и ми казва, дай ми такъв, дето има първи места. Бе, дай ми първия. И така. При покупка на лаптоп, който се използва за програмиране, нужда е да се изхвърля много с парите. Значи, тук ще отговоря абсолютно конкретно. Не е нужно да е скъп, за 1000 лева може да се вземеш хубава машина. Задължително SSD диск, абсолютно задължително. 8 гигабайта RAM. И вече, ако ти стигнат парите, нали, едно 4 Core CPU. И вече, по-скъп процесор, ако имаш повече парички. Повече рам, ако имаш повече парички, примерно SSD-то да не е 128G, а да е друг. Компютър без SSD не е да купуваш, това е лошо решение. Компютър с по-малко рам е лошо решение. И така. Тоест, това е минималното. Такава машина може да си избереш от някъде. Отварям произволно. Сигурно и други ги интересуват. Примерно, сещам се за тия колеги лаптоп BG, тая един биш колега да държи. И търси лаптопи, само че аз искам SSD. SSD. Аре бе, какво ми трябва? Всички марки. Какво е това? SSD размер. Какъв размер бе, пич? Ти базикаш ли се с мене? Тая търсачка е глупава, очевидно. От това са SSD памети, бе, бе хора. Лаптопи търся, бе. Всички. Лаптопи. Всички. Така. И търся. Ари бе, пич. Търся. Нали, сега i7. Тия са вече по-скъпичките. 8 RAM. Ама и няма по-малки. Уха, тук и дойдохме на 1600, нали? Това е скъпите варианти. iPad, това са ефтините варианти, нали? Тук предполагам, че вече, ако сортирам по цена, ето, почват от 1000. 8 RAM, Intel iPad и само, че тук трябва да включа SSD-то. Аре, пич, памет, SSD. Някакви такива. Ето ви машинка, която ще ви свърши работа и както се вижда, тръгва от 1000. Да, ето тази машинка е добра за програмиране и ефтина. Ля-ля. Тая е по-добра, защото е по-хубав процесора, т.е. пързичкия, но е двойно повече пари. Но, пак казвам, SSD, минимум 8 RAM, препоръчително 16, препоръчително 4 ядрен процесор, може да е двоядрен, по-бърз процесор винаги е по-добре. Видеокарта не ви трябва за програмиране, ще ви трябва за игри, но ако играете и програмирате, ще си пролича на изпита, така че спирайте с игрите и разни хитрости, като нали, по-хубав дисплей, това вече са екстри. И така. Стойко Петров, здравей, потребителското име е Дарадъра, изкарал съм курсове, но от май не съм карал курсове, посечение така и програмата отново се промени, на къде мога да продължа, кое е най-близкото до... Ами това трябва персонално да видим, Стойко, защото сега аз трябва да бръкна в пред всички, в Users Profile Стойко. И да видя сега Стойко какво е изкарал, да му видят всички мела. Изкарал е обучения. Изкарал е JavaScript с прилични оценки.
Изкарал е C sharp LP, почнал е, но не е изкарал. Слабички са. Databases е почнал и слабичко. PHP и JavaScript. Ами единият ти вариант, като гледаме JavaScript, Java е учил, ма тия бяха по старите програми. Ами имаш микс от много неща. Значи трябва просто си избереш професия. Да кажем, най-близко си карал с JavaScript. HTML мисля, че си карал, ето, HTML. Ти си на един семестър от завършване на професията за JavaScript. Момент да я видя къде беше. Значи, мой са приеми. Не тук. Не тук. Софтуни, учебен план. Стойко, мой са приеми, че това го е минало. Успешно. Мой се приеме, че част от това го е минал, защото преди нямаш такъв курс, но е карал подобни. Може да се приеме, че това го е минал и има хубави оценки, което мен много мога да го убеждава. Мой се приеме, че ето това го е минал и реално стойко взимаше това и си почваш работа. Зависи каква ти е целта, но това ти е най-краткият път. Наистина. Пак зависи дали искаш да завършиш или искаш да почнеш работа, защото повечето хора искат работа. Така че, добре, продължаваме нататък. Ако искаш да завършиш, пак JavaScript трака си най-близко. По него си най-близко до завършване. Елена Джалова, какви познания трябва да има един хакер? Трябва да е много добър програмист, значи трябва да разбира мрежи много добре, Linux и Windows. Да е много добър програмист, да е много добър администратор, да е умен, да е хитър и така, трудно е да се дефинира. Нали, може да тръгнете с Certified Ethical Hacking. Със сигурност курсовете в софтуни са само запознаване с материята. Не могат да го направят хакери. Нали, да кажем, ето, тези курсове и преди това някакви мрежови. Примерно, ето, тези имат безплатни курсове, сайправи. И тук траковете за Али бе. Пример мога да дам. Но със сигурност става про за няколко години здраво учение, ако въобще ви се отдава тая материя, защото тя не е за всеки. Али бе. Сайбрари. Тия са известни, защото са им безплатни курсовете, но не са кой знае какво. Видео някакви. Примерно. Beginner. Linux плюс и Network плюс, да кажем, примерно за Certified Information Security или за Certified Information System Security Professional. Това е курс, обаче еднократен. Значи аз тук не мога да видя тези бе. И трябва да има тракове. Тоест, би трябвало да изкараш при ум. Да кажем това, плюс това, плюс това, плюс е това, плюс това, или, а не, това е Intel, не. Дълга работа. Абе, здраво учене, здраво, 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 години наред. Не е за начинаещи, тежка професия. И никой не ти гарантира докъде ще стигнеш. В смисъл, може да стигнеш на начално ниво, може да стигнеш на по-голямо, може и да не стигнеш много. Такова систематично образование има на малко места, тук там е повече курсове, но със сигурност много, много добри умения по мрежи, много добри умения по системна администрация, добри умения по програмиране са ти абсолютно база начално. Кристиян Памидов пита, много ли е трудно да се започне работа под 18 години? Изобщо не е трудно, Кристиян, стига да може да работиш на пълен работен ден. Пълен работен ден. Тоест 8 часа. По изключение 6 часа. Ако търсиш за 4 часа, ами да, трудно е. Ако търсиш за по-малко, ами не е възможно. Така че, ако търсиш работа, имаш добри резултати, пиши ми после на Facebook, ще пратя на едно място. Там една фирма имам, които работят предимно онлайн, отдалечено, ремонт работа, бачкат много с фрилансери и хора, които не са на пълен ден и които не са и в България, някои от тях.
така че е добър вариант за теб. Стига да си и ти се занимава с веб технологии. Владимир Димитров, уча в чужбина, искам вашето мнение, въпросно учим Java и не задължават да работим с Eclipse и Windows Builder за GUI. Въпросът ми е добра комбинация да използвам IntelliJ с JavaFX, кое се ползва повече. Това не се ползва в фирмите. По проста причина, че за първ път го чувам, аз съм си изкарвал хляба 10 години с Java, не може да съм чак такъв тъпак. Нали? Това е Java GUI. Аха, ама то това е просто някакво тулче, бе, хора. Тук става въпрос за SWT. Това е тулчето, то не е... И всъщност е плагин за Eclipse, който... Аха, те просто са направили такова тулче, което ти прави Windows. Ма то това е тула, то това не е технологията. Това е все едно да ме питаш, абе, ползваме масово не знам си каква марка, ползваме спирачни дискове, не знам си какво, и да не ми кажеш коя е колата. Не, ти ползваш кола, примерно Toyota Avensis и помежду другото, не знам какво масло. Така че Windows Builder, окей, някакъв тул и Eclipse, еми да, общо взето не се търсят тия неща. Търсят се веб технологиите, ако искаш направи се справка за тези неща. Да, хубаво, че учиш Java, хубаво, че учиш Eclipse, да, това е основа. Но мога ти кажа, че от започването на работа ти абсолютно ти липсва тая част и абсолютно ти липсва тая част, която е толкова фундаментална, че няма начин без нея. И JavaScript, айде да кажем, че без него може някоя фирма да се навие да вземе. И ти си частично учиш това, да кажем на едни 30% и частично това, да кажем на едни 80%. Имаш някакви други неща и частично това. Тоест имаш 20% от знанията за започване на работа като Java Developer. По моя първоначална оценка, нали, все пак. Тоест IntelliJ и JavaFX, дрън-дрън. Същата работа. Това не се търси. Отиди и напиши JavaFX. Работа. И какво стана? Някъде да виждаш обява за работа. Бява за работа. Няма. Няма такъв. О, е, не. Това е... Няма, бе, хора. Само да покажа нещо друго. Java Spring. Обяви за работа. Java Developer. Java Developer. Java Junior Developer. Senior Developer. Виждаш ли разликата? Или с две думи, ако ето тая простотия я махнеш и сложиш Spring, или махнеш и сложиш Java Enterprise, ще си намериш работа. Така. Михаил СП, мислите ли, че да проведете по-задълбочен курс след приключване на Linux System администрация? Директно ще имаме Linux for DevOps. Това е продълженията. Това предстои като продължение на Java на Linux системната администрация. Силно го препоръчвам, ще говори и същия преподавател, така че можеш да добиеш прекрасна представа. Иначе от 2018 година вероятно ще правим цял трак за системни администратори, където ще има мрежи, Linux, DevOps, Windows администрация, security и други неща. Но това ще е до година със сигурност. Не по-рано имам предвид. Кристиан Памидов, има ли шанс да се напуска училище и да се започне работа? Разбира се, има такива хора. Аз мога да ти дам пример с колегата Марио Пешев. Когато той беше ученик на 17 години, сега е собственик на фирма, една от добрите WordPress агенции в световен. Хуре, Марио Пешев. Някой ден ще му да напиша. Ето той е пич. Когато беше на 17 години, работеше при мен в моята фирма и беше много добър девелопър. Сутрин ходеше на училище, след обед ходеше на работа и така. И общо взето чекаут CV. Аз не виждам да има CV. Бе, ето CV има. Ето CV-то му. И тук WordPress, Technical Talks,
и така нататък. Просто давам пример за един човек, който можеше. Може да. А ти питаш без да се напуска да работи. Точно така беше случай на Марио. Така че отговорът е да, може. Може. Просто трябва да намериш работодател, който да свържи се на лично съобщение, ще поговорим. Така. Мария Николова, ученика явно иска да работи като програмист, няма ли възможно на непълен ден? Отговорът е фирмите, като чулят непълен ден и затварят телефона. Това е положението. Много рядко има изключения. Сега има 2-3 фирми, дето биха взели и стажанти. Ако си много, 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 много добър, страшно добър, което при ученик няма как да се получи, може и някой да вземе и на парт-тайм или фриланс. Много рядко някой наема на непълен работен ден. Това проверете, пробвайте, това е. С по-малки проекти, като начало, дъра, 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 абе, хора с 2 часа на ден не се върши работа. Съжалявам да ви го кажа, но е факт. Така, Мехмет Хамза. Как мога да гледам клиповете за Programming Basics? Еми, като ги отвориш. Софтуни, учебен план. Programming Basics. Сори, че е сбъркано. Добре, не. Обучения, софтуерно инженерство, Programming Basics. А, ти си попаднал на тук и си видял, че още ги няма, защото това е новия курс. Да, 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 разбрах. Разбрах ти питането. Ето, примерно, и тук още няма ресурс. Разбрах ти въпроса, цъкаш ето тук на архивчето. Отиваш в Software Courses, цъкаш на архивчето и тук отиваш в архив. И си избираш архив от обученията и си взимаш някой по-стар. А, тук колегите са лакали, извинявам се за израза, но буквално това се е случило и ги няма старите обучения, които са от предни. А, не, не са, аз май ги обвиних. Значи, взимаш си, да кажем, януари 2016 и това е курсът, който аз лично... извиняйте, колеги, тъпо беше така, да се изказах. Ето това. Да кажем, това съм аз. И може да видите логически проверки, видео от Наков. Аре, бе. Или директно, ако искаш, вземи си ето тези видеа и си ги гледаш. Тоест, вижте сега, всеки курс в софтуни има инстанции. Как те? Това го нямаше предния път и аз много бях така се ядосал. Всеки курс има активни обучения, които сега започват. И примерно той рече започва в април, още не е стигнал до цикли и видео за цикли няма. И има стари обучения от предни години и семестри и там ги има видеята. Ето, примерно, от септември 2016 има видеа за, примерно, просто пресмятане. От колегата Владо Дамянски на Java. Така. Александър Димитров, поради да се бъдеще да има по-задълбочени фронтенд модул, в който се изучават видео, дизайн, Photoshop. Да, отговорът е да. Ще има SoftUni Creative Academy, което е за дизайнери предимно. Тоест, не толкова за програмисти, но за дизайни, Photoshop за LED и такива неща. Под фронтенд аз разбирам програмиране на JavaScript, така че тая дума трябва да се уточни. Но ако говорим за дизайн, дизайнерски неща, да, ще има. Това започва септември 2017. Така че съвсем скоро. Кристиан Стоянов пита, мога ли да бъда фрилансер, ако мога да работя с Ruby Rails и на по-начално ниво с Spring? В софтуни имам отлични оценки. Правил съм, значи, за да вземе някой за фрилансер, трябва имаш портфолио. Ако нямаш портфолио, ами няма кой да те вземе. Моя съвет е поработи малко във фирма, натрупай портфолио, натрупай проекти, натрупай CV тогава като фрилансър. Иначе дали можеш? Всеки може да се пробва. Еви Upwork, може се състезавате с индийците и да тръгнете от 2 долара на час или 5 долара на час. Ето да видим сега има ли Ruby. Аре бе, пич. Това е най-големия сайт за фрилансъри. Ruby. И ето, някакъв Пич твърди, че работи за 50 долара на час с Руби. Той е работил за 33, той е работил с дъра, дъра, дъра. И щом има такива някакви хора, ето работят, значи сигурно и ти можеш. Но шанса някой да вземе без никакъв опит е нулев. Тоест нямаш ли едни 3 години опит работа. Нали? Тук пиш, правил съм по-големи веб приложения, магазин, социален сайт, не съм работил в фирма. Ами, пробвай се. Ако искаш,
Ако не държиш да работиш с Руби, аз мога да ти намеря работа. Специално с Руби не вярвам. Ако искаш, пиши ми после налично, ще препоръчам една фирма, която работи с фрилансери. Така, Иван Иванов, какъв е софтуера за доближаване, рисуване и писане на екрана? Казва се ZoomIt, той е екран. Само, че на Windows търсачката не работи, те изчупиха. Ето това е софтуера ZoomIt и се дърпа от Sys Internals. Ето това е софтуера. Sys Internals, абе пишеш ZoomIt. Просто. И го дърпаш. Има. Добре. Кое е по-добре да занимаваш само с един език или да се развиваш с него и да имаш познания по всички езици по малко? И двете едновременно. Невъзможно е само с един език. И всеки, който се цели само в един език, е общо взето на грешен път. Ще кажа, че смотам тапак, ама айде да не въобиждам. Просто всеки, който си мисли, че той е живот, че програмира само на един език и че трябва да Java и всичко, което не е Java, нали, виждате ли, е вредно, тия са много калпави програмисти обикновено. Така че от всички езици по малко и едновременно с това един от тях по много. Това е отговор. Повтарям. Един език здраво, примерно на 80% и от всички останали по малко задължително. Делчо Янакиев, по колко време трябва да отделяме за Programming Basics? Еми по един ден седмично е абсолютно достатъчно. Една събота, ако имаш цялата. Тоест по 8 часа седмично, да кажем, 10. Какво е средното заплащане за Junior Java Developer и Junior PHP? За старт от 800 до 1100 лева, тук е 800-1000 лева. Като сега по Junior това е много условно понятие. Все едно да ме питаш колко струва едно BMW. Еми старо BMW има за 2000 лева, има и за 1000, ново BMW има за 50 000, има и за 20. Трудно да се каже. Junior Java Developer в някои фирми означава в други Senior. Много е различно, но ако ми говориш за първа работа, стартова заплата, аз съм го написал и в блога, между 800 и 1100 лева може да очакваш за Java и за PHP може би 100 лева надолу. Ориентировачно, но това е толкова условно. Има хора, ето, първата им заплата е 1500 лева. И да, те са били от 1000 човека на трето място, примерно в курса, но или просто пазарят добре и такива има. Така, Момчил Бошков. Миналия лайв споменах, че преди са слушали метал. Какви метали са ви любимите групи? Абе, ми, слушал съм, имаше едно радио Строежа, където ми пускат рандомизиран. Това още не го има, бе? Строежа. 2005 година е било. Какъв метал съм слушал? Ми, всякакви. Като почнеш Maiden, там, Megadeth, System of a Down. Не мога да изправя. Нямам конкретна група. По-скоро 20-30-40 вече не слушам. Нещо ми е... Повече се концентрирам при транс, така, транс хаус музика. Александър Ганчев. Защо индийците са добри програмисти? Къде е училищното образование? Абе, хора, пратих ви една статия преди няколко дни, че индийците са ужасно лоши, слаби програмисти. И че само 7% чети. Къде ви хрумна това нещо, че индийците са добри програмисти? Това е такава невероятна глупост, безбожна, че... Момент само да я намеря тая статия. Аз ви пратих обратна статия, която... Само че 95% от инженерите в Индия не стават за нищо. Това казва общо заето. От тези, които... Те 95% от кандидатите за работа за нищо не стават и не могат да пишат творци. Така че това, че индийците са добри програмисти, просто не е вярно. Тук там е, има някой добър заради количеството, но общо взето не са добри програмисти. Къде в училищното образование бърка нашата държава? Ми бърка в това, че е държава, според мен. И че държавата е хванала да контролира всичко, заради което няма как да се получи качество, заради ниските заплати на учителите, заради грешната система, заради много дълга тема, мога говоря ни наред. За мен трябва нещата да се правят от частници, да има пито платено и да се правят от кадърни хора, както и софтуер. Пример. Ето ви пример.
как нещо, когато не е държавно, то зависи от това, защото вие ако не сте доволни, ви няма платим. И следващия път ще го затворим. Да, няма, ако не сте доволни от техническия университет, пак ще платите. Или държавата пак ще плати, дори и вас да няма. Ето това говорим. Какво представлява Linux for DevOps? Трябва ли да си минал Programming Basics? Ами да, трябва да можеш да пишеш код и трябва да понаразбираш малко от основи на Linux. Така че ще го обявим този курс и след няколко седмици, още е рано. Не мога да давам повече подробности, освен че се учи DevOps. Т.е. неща като Docker, неща като Ansible, такива платформи. Това е най-голямата контейнер платформа в света за контейнеризация на софтуер. Ще говорим за DevOps като концепция, нали, като това е с две думи средното между програмиране и системна администрация. Това е управление на IT инфраструктура. Ето вижте. Това е операции, това е разработка или мек програмиране, QA и тук не са написали админите къде са, но общо взето това си една професия, която означава, че трябва да си много добър системен администратор и програмист, който автоматизира IT инфраструктурата и нейното управление. Това е DevOps. Автоматизатор, програмист и автоматизатор за IT инфраструктура. Това е DevOps. Знаете ли група BTR? Абе, стига, бе, хора. Не, дайте да не отклоняваме темите. Знаете ли група BTR? Кой не знае BTR? Слушал съм BTR, на концерт съм хорил. Ама не е това темата сега, дайте мнение. Христо Иванов, лесно ли може да се преквалифицираш от C-Sharp към Java? Общо взето и в едната посока, и в другата е много, много лесно. Много са близки езиците, почти еднакви. Даже някой казваше, че C-Sharp било майкрософтската Java, пък Java било така улекотена версия на C-Sharp, която е с повече библиотеки. Много са близки, наистина. Много лесно, в рамките на месец съвсем спокойно може да приключиш. Това въпрос, заплата може да взима Senior PHP Developer. 4000 лева, 5000 лева, 8000 лева, зависи от фирмата, зависи колко е Senior. Това е супер условно. Нали? Има добър, има и много добър, има и Exceptional, Mega, Ultra, Hyper, Giga добър. Нали? Това е много, как кажа? И съм написал. Опа, тук опуснах. Успя да ми тръгне телефона. Да, ми добре, майче. Тук гледам други задачки. Има ли предвидено да има курсове по бизнес анализи и софтуерна архитектура? Ами, отговорът е, пита Илян Илиев. Отговорът е за сега не, защото има много ниско търсене. Но ще пробваме. Ще пробваме. Ако се намери преподавател, ако се намери за софтуерна архитектура и инженерство, сигурно ще има. Едуард Славов пита, кога ще бъде дипломиран за втория випуск, ще получа ли диплома, като си имам преди, че имам кредити? Да, всеки, който е изкарал кредитите, ще си вземе дипломата, обещаваме. Кога? Ами обикновено това го правим веднъж два пъти в годината. Тоест, така, всички курсове без тех модул, който началото беше, че не е задължителен. Ами в момента са го направили задължителен, имаше някаква драма. Не си спомням какво се реши. Мисля, че трябваше да се положи въпросния тех модул. Имаше някаква драма. Мисля, че в момента трябва, ако в момента завършваш, трябва да е по новата програма. Но това няма ти никакъв проблем. Ти проекта си писал, ти още защитаваш един проект и си готов. Има ли предвидено да има курса по бизнес? Това го отговорих. Димитров, Крис, здравейте. Може ли евентуално на база опит да ви споделите препоръка за библиотека или фреймворк за JavaScript, базирана визуализация на данни в реално време през Swedge? Ами, не съм ползвал такива неща, просто потърси. Питай на друго място. Питай в, например, тук напиши JavaScript Development България. Примерно. Много ти е специфичен въпроса. Това е някакъв малък. Питай по специфични, как кажа, форуми, специализирани, защото наистина е хем графика, хем JavaScript. И малко са хората. Така, къде най-много се използва C++ в графика Y? Това е отговора. И Васви Умеров. Както и по състезанията. Защото по някаква причина Международната олимпиада по информатика позволява само един език C++. Да, тъпо е, грешно е, но е така. Това е положение. Не зависи от мен. И добре. Както виждам, въпросите свършиха. Това е прекрасно.
За първи път ще успеем преди 4 часа да спрем всичко. Благодаря ви на всички, че се включиха. Ако имате още въпроси, може да ги задавате във форума на SoftUni. Значи цъкате SoftUni, отивате в форум и аз след някоя друга седмица пак може би ще се появя и ще се включа да поговорим този път вероятно за JavaScript или за PHP. Ето тук може да задавате въпроси. И така, ами, до скоро на всички и на добър час. Спирам ви видеото.